Добро утро, часът е 6. Денят започва с мен Христина Христова и с Павлета Терзийска, Юлия Наева и Иво Бързаков. Образованието и изборите в условията на пандемия, това ще е в фокуса ни на внимание в днешното предаване. Нашите репортери са ви приготвили много интересни сюжети от цялата страна, така че останете с нас в следващите 3 часа, за да научите и новините. Редактор на предаването днес е Габриела Гаврилова, която ви очаква и онлайн. Задавайте въпросите си и гласувайте в нашата анкета. Мястото е Facebook страницата ни, но за това след малко. Сега към акцентите в новините днес. Юлия, здравей! Здравейте и от мен. Ще започнем с информация за пожар, който горя снощи в столичния квартал Геомилев. Да започнем от там, няма пострадали, но има материални щети. Ще кажем подробно какви са те и какво точно се е случило късно вечерта. Иначе новите случаи на COVID показват около 9% новозаразени в страната. Междувременно пък Европейската агенция по лекарства поиска всички фармацевтични компании, които произвеждат ваксини срещу коронавирус, да направят оценка за тяхната ефикасност срещу новите варианти на щама. Да, неща, които притесняват наистина всички по цял свят. На този фон дойде информацията, че ние поръчваме повече дози от ваксините на Pfizer и BioNTech, за да може да стигнат на всички, които искат всъщност да точно тези дози да си сложат. Какво ще има в спорта, Ива? Ще си говорим за Григор Димитров и неговото представяне във вчерашния ден на Australian Open. Ще си говорим и за неговото представяне извън тенис корта. Иначе Барселона допусна нова загуба, този път в турнира за Купата на Краля от Севиля с 0-2, и това ще бъде един от акцентите в спортните новини. Разбира се, ще обърнем внимание и на английската висша лига, където всъщност се проведоха мачове от турнира за FA Cup. На много места днешния ден започва с вятър, нали така, Павлет? Добро утро, точно така. Много са акцентите всъщност в прогнозата днес. И облаци, и дъжд, и сняг, и вятър, за който спомена ти. Предупреждение от първа степен. Жълт код за силен поривист вятър е днес в сила в цялата страна. Подробностите веднага след новините. Успешен ден на всички ви. Благодарим ви, че началото споделяме заедно. Ето сега и новините по света и у нас. Денят започва в четвъртък. За огромен ров под колоните на автомагистрала Струма край Мало Бучино сигнализираха граждани. Опасно ли е съоръжението и как агенция Пътна инфраструктура започна бързо укрепване на участъка? Наживо! Как се спазват мерките в градския транспорт и възможно ли е да бъдат осигурени допълнителни автобуси, за да се избегне струпване на пътници? Образователни въпроси. Между подготовката на учениците, външното оценяване и допитването до родителите за антигенни тестове на учениците. Позицията на Министерството на образованието и науката. Предизборни сценарии и политически ходове за възможните коалиции и организацията за парламентарния вод. Прогнозите за здравната система и на прага на третата вълна. Епидемиологът професор Мира Кожухарова. Криси, към теб и темите, актуалните от вчерашния ден. Политически е акцента, с който ще започнем и който и малко по-късно ще коментираме в нашото студио с политолози, защото нова изненадваща коалиция ще се бори за гласовете ни на предстоящите парламентарни избори. Тя е съставена от две парламентарни партии – НФСБ и ВОЛЯ. Лидерите Валери Симеонов и Веселин Марешки обявиха в парламента съвместното си участие в изборите на 4 април. За намерението си за общи действия, лидерите на НФСБ и ВОЛЯ намекнаха снощи в предаването на БНТ референдум, а днес официално го обявиха в парламента. Очакват да получат нужната подкрепа и да участват в следващото управление. Оповестиха и най-важните си приоритети. Категорично повишаване на доходите на българските граждани и възстановяването и развитието на икономиката. Няма как да не издигнем в приоритет насърчаването на малкия и среден бизнес и не на последно място, наш приоритет, както всички знаете, недопускането на ДПС отново във властта. Веселин Марешки увери, че 100% подкрепя казаното от Симеонов и добави още. Считаме, че е справедливо и честно българските пенсионери да имат право минимум на безплатни лекарства. Безплатни лекарства за ученици до 18 годишна възраст. Неграмотните, тези, които са рецидивисти и нарушители на българската конституция, да нямат права да гласуват, да определят съдбата на тези, които са честни към българския народ и към българската държава.
Трябва да припомним, че отношенията между лидерите на НФСБ и ВОЛЯ не винаги са били толкова добри. Марешки искаше оставката на Симеонов като вице-премиер заради обидата към майките на децата с увреждания. Призова го да напусне и заместник-председателския пост в Народното събрание. Но явно времето е изгладило противоречията им. Сега и двамата са единодушни, че в момент на криза държавата има нужда от обединение на патриотичните сили. Отлив от желаящи за членове на секционни комисии отчитат в някои райони на страната. Причината – коронавируса и неизвестните около организацията на вот. На 4 април ще гласуваме, за да подредим следващия парламент. Но ще има ли кой да ни дава бюлетината и после да брои гласовете? Някои казват, ние няма да участваме в тези избори, ако не сме вакцинирани. И противоположното мнение, ние няма да участваме, ако ни задължат да се вакцинираме. В моя район има около точно 100 секции, значи ние трябва да осигурим поне по 3. Много хора се притесняват чисто за здравето си. Това е проблема на отлива. Мислим във вариант секционните избирателни комисии да няма досег с други хора. Смятам, че не трябва хората да се притесняват. Трудно би било повечето членове на секционни комисии да са вече преболедували COVID-19, смята Иван Кърчев, който от 11 години участва в правенето на избори в Пловдив. Здравният статус на едно лице представлява лични данни. Хора, които са преболедували, но не са били членове на секционни избирателни комисии до този момент, много трудно ще се хванат и да осъществяват тази дейност, тъй като тя си е много специфична. Възможни ли са струпвания на хора? По закон в секцията могат да присъстват застъпници. Ако в ЦИК имаме регистрирани 20 партии и всяка една от тях упражни своето право да излъчи свой представител или застъпник, то тогава в едно помещение ще имаме 40 застъпници и представители на партии. И като се добавят наблюдателите и членовете на комисията. То тогава означава, че в едно изборно помещение, най-често това е класна стая, е възможно, закона го допуска, да присъстват едновременно близо 50 човека. Проблема по-скоро според мен ще бъде там, където се предават материалите и там става едно струпване на огромно количество хора. Сега очакванията са насочени към здравния протокол. Той да регламентира събирането на хора. Президентът Румен Радев наложи вето на закона за допълнение на наказателно-процесуалния кодекс. Според държавния глава, приетия в края на януари закон не предлага справедливо и устойчиво решение на проблема с липсата на ефективно разследване срещу действащ главен прокурор или негов заместник. Президентът посочва, че с въвеждането на нова длъжност прокурор по разследването срещу главния прокурор или негов заместник се нарушават редица основни конституционни принципи, сред които независимостта на съда, независимостта на прокурорите в рамките на съдебната власт и равенството на гражданите пред закона. Цитирам. Проблемът с липсата на ефективно разследване срещу действащ главен прокурор или негов заместник, както и изобщо срещу лица на висши държавни длъжности, представлява основно предизвикателство пред върховенството на правото. Заключението на президента е, че люшкането между различни варианти явно показва, че проблемът е сложен, концепцията за решението му все още не е избистрена и дебатите трябва да продължат в експертен кръг. Правителството ще купи допълнително 3 милиона ваксини срещу коронавируса. Така ще бъде осигурен избор на всеки, който иска да се ваксинира. Пред австрийския бизнес премиера Бойко Борисов обясни, че България управлява пандемията най-добре и това е в подкрепа на чуждестранните инвестиции. Над 2 милиона и 800 хиляди ваксини ще купи държавата от Pfizer и 460 хиляди от Moderna. За да могат всички български граждани да имат възможността да избират с коя ваксина да се ваксинират и по този начин да получим изключително добро покритие на населението и постигане на така нареченият колективен имунитет. До момента страната ни е осигурила милиони ваксини за българските граждани, обясни Бойко Борисов. След 300 милиона, близо 9 милиона допълнително за безплатни и доброволни ваксини. Пълзат леко нагоре данните, но мисля, че с усиленото ваксиниране и с броя на оздравелите трябва да
удържим ситуацията. Още над 8 милиона и 700 хиляди лева са отпуснати за 8 общини в страната. Лисичово, Белово, Смолян, Плевен, Радомир, Мездра, Сливен и Болярово за инфраструктурни, спортни и културни проекти. Имаме един от ГЕРБ само днес, кмет, или двама. Другите са от БСП, от ДПС, независимо, подкрепено от десните. От целия политически спектър има кметове. Това го казвам просто, ако някой каже, че предизборно се раздават пари, че става просто за кметове от всички политически партии и хората там ги чакат, защото са им много важни. По-късно пред австрийския бизнес премиера изтъкна предимствата на страната ни за бизнес инвестиции, влизането в банковия съюз и механизма ERM2. Европейския банков съюз се наблюдава пряко от Европейската централна банка и чакалнята, в смисъл. Всяка една финансова операция в България е една сметка в ЕЦБ. Това гарантира абсолютно чистота, прозрачност. А на една държава, когато финансите са и бели, рано или късно всичко става бяло. Приоритет на кабинета през последните години е образованието, в което са инвестирани милиарди, обясни Борисов. Признание за грешки на Брюксел при осигуряването на ваксини за европейските държави. Председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен отчете забавяне в одобрението на ваксините и подценяване на маското производство, но защити колективното поръчване на ваксини. В дебата участваха и български евродепутати. 17 милиона са вакцинираните до сега европейски граждани, а 26 милиона дози са доставени в държавите членки, отчете фон дер Лайен пред евродепутатите. Тя призна грешки, но и защити политиката на Брюксел. Закъсняхме с издаването на разрешение. Бяхме твърде оптимистично настроени по отношение на масовото производство на ваксини и може би бяхме твърде сигурни, че поръчаните дози ще бъдат доставени на време. Трябва да си зададем въпроса защо се случи това и какви са поуките за нас. Но все още съм дълбоко убедена, че беше правилно решение всички държави от Евросъюза заедно да поръчаме ваксините и да ги разпределяме солидарно. 4 часа продължиха дебатите в Европарламента с множество въпроси и призиви към Еврокомисията, включително от България. Защо ваксините, които се произвеждат в Европа, не остават тук? И има ли пропуск в договорите? Има нужда от ясни отговори. Има нужда от прозрачност. Призовавам комисията да започне общоевропейска кампания срещу дезинформацията и активно да се намесва, когато националните власти се провалят в набавянето на ваксини за хората. Моят призив е към комисията да подпомогне страните членки в вакцинационните кампании и по регионите. По какъв начин ще бъдат подпомогнати, насърчени или санкционирани държави членки, които значително изостават с скоростта на вакциниране? Еврокомисията обеща създаването на съвместна контактна група заедно с Европарламента, която да следи процеса на вакциниране в Евросъюза. Заради новите варианти на COVID-19 през следващите няколко години може да се вакцинираме срещу коронавируса по същия начин, както правим срещу грип. В опита си да овладеят пандемията, европейските държави все още не отменят ограниченията, но недоволството срещу тях расте. Трябва да видим какво си спомняте от предишния урок. Предишния урок си говорихме за Турция. Майя Георгиева е учител по география в столичното 27-мо средно училище. В момента преподава онлайн на учениците от 6-ти А клас. Избрала е това да става в учителската стая, макар че може да го прави и от класна стая. За всеки клас е осигурен компютър. Следващия час учителката по география обаче е в 8-ми клас и преподава присъствено. Срещате ли се какво представляваше атмосферата? Пита ми, успява ли бързо да се пренастрои. Лично, може би, за мен, ако е първи час в присъствена форма, след това преминава в дистанционна форма и по средата на часовете отново е в присъствена форма, е натварващо. Чисто психологически. Самото превключване. Майя Георгиева пояснява обаче, че дори за нея ситуацията да не е най-добрата, се радва, че част от учениците се върнаха в училище. Според нея, живият контакт с децата компенсира напрежението от преминаването в различните форми. Говорим и с учителката по биология Гергина Цветкова. На мен лично не ми е трудно. Пренастройването въпрос е на нагласа. Ако приемем, че това е новото нормално, няма да има някакъв, поне за мен, проблем.
В училището повечето учители превключват в един работен ден по няколко пъти. На единици от тях се случва да са само онлайн и да преподават от вкъщи. При нас няма такива колеги, които да се оплакват, че им е трудно. Учителката по български език и литература от Пловдивското училище Свети Седмочисленици Лушка Митева преподава на 5, 9 и 12 клас и днес има 2 часа присъствено обучение и 4 часа онлайн. Онлайн е с 9 клас. Започваме днес. Темата ни е романа Дядо Горион. Следва час 12 клас и другият тип преподаване. Госпожа Митева също се е приспособила към превключването. В някои дни имам първите 3 часа онлайн. След това използвам голямото междучасие, за да се придвижа до училище и карам присъствените си часове. И тук за всеки клас има осигурен компютър, има и свободни стаи. Учителите могат да преподават онлайн от вкъщи, но повечето от тях предпочитат да идват всеки ден в училище. И останалите теми, алпинистите в изкачването на К2 с Атанас Катов се е наложило да правят въже от дрехите си. Това обясни и менеджерът на загиналия Скатов пред премиера Бойко Борисов. Цял участък в постъпите към върха е бил необезопасен. Премиера Борисов по ангажимент правителството да помогне за транспортирането на тлените останки на нашия алпинист до родината. Атанас Скатов е изпълнил абсолютно всички разпореждания на ръководителя на експедицията, обясни менеджера му Мария Илиева. Тръгнал си надолу, както са казали, но за съжаление фирмата там нито въжете осигурила, нито кислората осигурила, нито палатки осигурила. Цял участък по трасето не е бил обезопасен, обясни Илиева. Наложило се участниците в експедицията да направят обезопасително въже с плат от дрехите си. Правителството е платило разходите по транспортирането на тленните останки на Атанас Катов от Пакистан до родината. Още веднъж да изкажа съболезнование, да се преклониме пред него, защото, пък казвам, много хора го харесват, обичат и държавната гаранция в случая, че ще платиме парите, тя вече е платена. Пред посвета у нас, менеджера на непалската експедиция до К2 Канишур Гургей обясни, че по трасето към върха има много стари въжета. Има много стари въжета по пътя към върха. Атанас е много опитен катерач, той знаеше кои въжета са стари. Германската застрахователна компания все още отказва да изплати обезщетението. Българският консул в Исламабад вече е получил всички необходими документи за транспортирането на тялото на Скатов. Вниманието, което цяла България му оказа и подкрепата от много хора е нещо, което той сигурно от някъде ни гледа и оценява сега. Атанас Катов загина на 5 февруари при слизане от лагер 3 под връх К2, най-трудно достъпния 8000-ник на планетата. Народното събрание прие на първо четене промените в закона за чистотата на атмосферния въздух. Според тях, общините ще имат право да въвеждат нискоемисионни зони в градовете и да забраняват замърсяващи коли. Факт е, че много хора слязоха от автомобилите си, когато метрото стигна близо до домът им. Довеждащият наземен транспорт обаче трябва да извърви дълъг път, докато стане предпочитан. Общинският съветник Симеон Ставрев вече е предложил оптимизация на тролейбусите, но за сега без резултат. Предложих някои от тролеите да бъдат сгъстени в определен период от време, а други да не са толкова начесто, за да може да се оптимизира, когато има повече пътници в определен период, да има повече коли на градски транспорт. За хората, които все пак не искат да слязат от автомобилите си, колкото и да се подобрява градския транспорт, основният проблем е с паркирането. В широкия център на столицата то е регулирано с платени зони, но в кварталите цари хаос. Защо не ходите по тротуара? Ами то се вижда защо. Защо? Пълно с автомобили. Нали говорим се, че по света как? По света е така. Като знаеш, че ще те глобят, си точен. От общината искат да мотивират хората да използват транспорт, като ги призовават да използват буферните паркинги. Паркинга при националния стадион беше изграден и пуснат с близо 200 места за паркиране. В момента се изгражда обществен паркинг в квартал Надежда за 160 места. За решаването на проблема с паркоместата от 2017 година в сила е наредба, която задължава инвеститорите да имат поне едно паркомясто или гараж към апартамент. За мен това условие да се подсигури поне по едно паркомясто не е достатъчно, но тук вече трябва да влезе в роля и общината, тъй като има доста междублокови пространства, както е решен този проблем в чужбина с подземни или надземни паркинги. Имаме доста клиенти, които звънят, когато видят, че предлагаме сграда ново строителство. Има клиенти, които търсят чисто инвестиционно 1, 2, 3, 4, 5 гаража.
Инвеститорите обаче не продават гаражите по-отделно, поне докато не са продали всички апартаменти, защото вече рядко се купува апартамент без гараж. В това време цените на подземните паркоместа в Лозенец достигнаха 40 000 евро. Опита да се прехвърлят отговорности по отношение на контрола и управлението на качеството на въздуха от националната рамка към общините, да, те са орган по околна среда, без това да бъде обезпечено с ясен механизъм, по който и финансов, и технологичен, и административен, правим доста аморфно предложение. Конкретният законопроект беше подкрепен в Комисията по околната среда и водите от всички народни представители. И аз мисля, че това само за себе си достатъчно ясно доказва важността на темата, защото всички знаем, че чистотата на въздуха е пряко свързана с човешкото здраве. За първи път страната ни избира европейски прокурори. В Висшия съдебен съвет изслушваха кандидатите. Това е финалът на процедурата, след което трябва да бъдат одобрени обвинителите, които ще разследват престъпления, свързани с злоупотреби с евросредства. Европейският главен прокурор Лаура Кьовеши е определила, че в страната ни трябва да бъдат избрани 10 делегирани прокурори. Те ще работят под ръководството на наблюдаващ прокурор от Европейската прокуратура, ще бъдат част от българската съдебна система, но няма да са подчинени на главния прокурор у нас. Тоест няма възможност по-горестоящ прокурор от българската прокуратура да отмени, да му даде указания или по каквато и начин да му оказва как ще се провежда разследването. За 10-те места на делегирани европейски прокурори кандидатите са 33-ма. В момента те са действащи съдии, прокурори или следователи. Повечето от тях са работили по дела за финансови и икономически престъпления, както и по злоупотреби с предприсъединителните програми или с средства от европейските фондове. Изслушванията ще приключат в събота. Идеята е на прокурорската колегия след обсъждане да проведем и гласуване в събота. Списъкът с избраните трябва да бъде изпратен в Европейската прокуратура, където всеки да получи одобрението на Лаура Кьовеши и нейния екип. Възможно е някой от избраните да бъде отхвърлен от европейския главен прокурор. Ако има такава хипотеза, следващия в класирането по според броя на гласовете ще бъде предложен на Европейската прокуратура за одобрение. След като приключи процедурата, европейските делегирани прокурори ще поемат всички разследвания за злоупотреби с евросредства, които се водят у нас. В свой твит главният прокурор Иван Гешев изрази убеденост, че страната ни ще предложи отлични професионалисти на Европейската прокуратура. И за още един проблем, който ви разказахме в посвета и у нас. Бесарабски българи не могат да влязат у нас, защото румънските гранични власти не ги пускат. Въпреки, че показват всички нужни документи на границата, платили са си PCR тест и са изпълнили всички формални изисквания, вече месеци наред е невъзможно да влязат и в България. Аз имам кръвна връзка с България. Баба ми и дядо ми са българи, майка ми и тя. Искаше ми се да видя племенника си, да се разходи из България, но не стана. Такъв е опитът на Оксана. А Валентина изпуска деня и часа, в който трябва да дойде, за да получи българското си гражданство. Имам и деца, имам и роднина. И затова да можем да се передвигаваме, да се отставаме, да ходим на гости. Румънците изобщо не ги допускат да минат през тяхна територия, за да влязат в България. Аргумент няма. Или има, но всеки път е различен. Един път им липсвали документи. Дори и когато им се предоставят тези документи, не ги пускат. Втори път не били официални. Писма от българска държавна институция. Трети път не ги разбирали. Преведени бяха, с документите бяхме безупречни и пак не ни пуснаха. Валентина и десетки други бесарабски българи изпускат часа си за получаване на българско гражданство. Когато лицето не може да дойде, той си пропуска този ден, презаписва се за друг или се отказва изобщо. Това реално възпрепятства България да реализира своята държавна политика по отношение на българите в чужбина. От румънското посолство не ни отговарят. Има ли някакви ограничителни разпоредби?
Междувременно от външното ни министерство съобщиха за БНТ, че са уведомени за проблема, тъй като случаите са свързани с представители на българската общност, макар и да са граждани на Украина или Молдова, ведомството ще окаже съдействие на сънародниците ни. Въпросът вече е отправен към румънския консул в София и са дадени указания за осъществяване на демарш на посолството ни в Букурещ пред Министерството на външните работи на Румъния. Ще проследим и случая в бъдеще, така че дано този проблем да бъде решен наистина в най-скоро време. А сега да ви кажа и какво ви питаме днес в нашата анкета на нашата Facebook страница. Спазват ли се според вас противоепидемичните мерки в градския транспорт? Знаете как да гласувате. А причината да ви питаме за това е и нещо, което вчера коментирахме и ви показахме в нашия ефир. И съм сигурна, че много от вас, които особено пътувате в градския транспорт в пиковите часове на деня, знаете. Изключително много хора се качват в автобусите, а и в метрото, например, в София. Как се спазват противоепидемичните мерки? Това ще видим и днес и ще обсъждаме тази тема. Имаме и пряко включване, така че останете с нас. А сега минутка за реклама. Денят започва в четвъртък. За огромен ров под колоните на автомагистрала Струма край Мало Бучино сигнализираха граждани. Опасно ли е съоръжението и как агенция Пътна инфраструктура започна бързо укрепване на участъка? Наживо. Как се спазват мерките в градския транспорт и възможно ли е да бъдат осигурени допълнителни автобуси, за да се избегне струпване на пътници? Образователни въпроси. Между подготовката на учениците, външното оценяване и допитването до родителите за антигенни тестове на учениците. Позицията на Министерството на образованието и науката. Предизборни сценарии и политически ходове. За възможните коалиции и организацията за парламентарния вот. Прогнозите за здравната система и на прага на третата вълна. Епидемиологът професор Мира Кожухарова. Следват минутите ни за обзор на социалните мрежи и всичко, което ни пращахте и като сигнали, които днес, разбира се, ще проверят и нашите репортери. Някои от нещата ще видите в нашия ефир. Призоваваме ви, естествено, да продължавате и да ни пишете на нашата Facebook страница, да ни започва БНТ. Преди минутка ви казах и въпроса на деня ни днес, свързан с това, според вас, спазват ли се противоепидемичните мерки в градския транспорт? Не знам защо, но вече предполагам какви ще са болшинството от отговорите. Да, това ще отговоря. Има ли въобще противоречиви отговори? Да, поне хората може би вече са с маски, но ако говорим за дистанция и редовна дезинфекция, не знам. Наистина. Той за маските е под въпрос и въобще дори да имат как ги поставят. Обикновено това, което и аз самата виждам, са под носа, което ги прави абсолютно излишни. Ето, пише вече Милен Милчев, не само градска транспорта, на повечето места не се спазва. Дано днес на брифинга някой се сети да попита за това, въвеждане на коридор за възрастни, именно той води до... Ето, този зрител ми взе думите от устата. Точно за коридорите за възрастни прави ми впечатление, както очевидно и на други хора, масово възрастните хора пазаруват в останалите часове, когато има изключително струпване. Конкретният ми пример е от вчера, около обяд, изчаках да мине този коридор за възрастни в голям хипермаркет и беше 90% от хората, без да преувеличавам, бяха възрастни. Да, това обезмисля коридора всъщност. Да. Двучасове, който им е даден, беше и променен. Така или иначе, абсолютно безмислен. Наистина. Щом не се спазва в останалото време. Но пък затруднява останалите хора до 10:30, не могат да си пазаруват. Моите уважения към възрастните хора сега не гледат, разбира се, но... Добре да се спазват поне, за да има някакъв смисъл. Към свободневните теми, то не че коронавируса не е сред тях, да вече част от ежедневието ни, но Антуанина Бушнацова, ако правилно, Буханцова, извинявам се, публикува тази снимка. В Перник се разиграва действието, както тя е отбелязала Перник център. Разпиляни боклуци. Не е нещо, което може да ни изненада, за съжаление. Въпреки всички усилия, които се правят в дадени общини, на дадени места, виждате, че няма как
само с усилията на общините, на местната администрация това да се случи, защото тези куци някой там ги е изхвърлил, ги оставил. С идеята, че някой няма да ги види. Но те се виждат. Да, и друго, което ми прави впечатление, понеже редовно сутрин показваме подобни нерегламентирани сметища, места, където се натрупа толкова много куци, това не е станало за един ден. И т.е. това определено си е седяло много дълго време, трупало си се, носило го е вятър, няма значение, хората са хвърляли бокуци. И как да кажа, не ли прави това впечатление? Прави колкото да направим снимката, може би, да кажем, че сме възмутени. То сигурно в началото не е било чак толкова много количества бокуци е имало и не знам. Изведнъж, да, като че ли то не се появява от само себе си и така хоп, една сутрин, нали, и там се натрупват. Да, виждаме, че все пак и това място е и близост и до някаква детска площадка, да, което пък... Ето и самото място, между другото, изглежда доста опасно. Не знам, това е някакво старо съоръжение. Според мен от тези обществени туалети, които са... Бивше обаче. Фактно, което... подобно съоръжение ми изглежда, на другата снимка се вижда подобно нещо. Има прозорци. Нещо такова. Не е бункер със сигурност. Сега, може би самото място, ако изглеждаше по-приветливо, как да кажа, вероятно няма да се... Еми, така си мисля, не знам, ако е нещо... Да. Не че оправдание това, че никакъв не е... случай, нали, но... Ами, някой буден гражданин ще му покаже своя винкел и така ще се приключи темата с изхвърлянето. Поздрави на перничани. И на разградчани, защото сега и аз попаднах на едно поредно сметище, забелязано в Разград. Пишат хората оттам, че изказват възмущението си. Виктория Петрова е автор на сигнала. От хората са творили това. Вървиш си из гората и сметище, не може да има такива хора. Е, има очевидно. Пазете природата, нашите деца играят там. Жената пише, че твърде много и огромни са тези боклуци. Иначе би ги натоварила в колата и да ги изхвърля, но очевидно няма как. От коментарите стана ясно, че конкретно става дума за Благоево, ако не се лъжа. И имат уверение от общината хората, че максимално бързо ще бъдат сети. Да, инициатива като чили, която е подготвена за разчистване на мястото. Може би към днешна дата по-късно. Дано да има зрител, който ще може да заснеме и след тази инициатива. И да видим колко време ще се задържи така чисто. Ако наистина се почисти, колко време ще се остане така. Сега пролета особено ще дойдат много такива кампании. Ще чистим за един ден, за един уикенд, няма значение. Въпросът е в останалото време какво правим. И другия често срещан проблем от Хриси Илиева, която сигнализира за един много възпитан, както тя отбелязва в кавички, господин, запозната с правилата за движение. За него майка с количка, минаваща по неговия тротуар, е тъпо животно. Тя така го определя. Може би виждате, се нещо и се да, явно е имало скандал, да, защото може би го цитира в случая. Но от снимките виждате, че въпросният мъж е спрял буквално на тротуара. Сега, ако... И не единствено виждаме, Юля. Виждаме, че там след него също има подобен начин спрял. Той е очевидно се е натоварил. Да кажем, че е за кратко, но пък дори така да е. Наистина не е това мястото, където трябва да се паркира. Не само той, да, както отбеляза Хрис. Не само той, а особено ако му е направена забележка, не се реагира по този начин. Че лично аз бих се почувствала неудобно. Бих се извинила, да, за кратко, извинявайте. И след малко да си тръгна, да. Очевидно има друга размяна на реплики. Въпреки че така паркирали автомобили, ако той не е спрял по този начин, няма как да се мине по улица, доколкото виждаме, тя е доста тясна. Но поне трима в момента виждаме, че са спрели не както трябва на тази малка уличка, която представлява проблем очевидно в Самоков. И на още по-тесния тротуар. И на още по-тесния тротуар, който пък там трябва да... Ето, това пък е от столичния квартал Дружба. Езерото и парка, пространството около езерото, което е обичайно място за разходки на деца и на възрастни хора и вече на коне. Ние са малко по-нормално нещо в този парк. Да, милото живот. Все пак милата седмица гледахме как някой се разхожда с колата си. Да, колата е по-алеи. Да, по-добре кон, но да е вързан поне. Защото в крайна сметка оттам минават и малки деца. Да, ако не дай си Боже. Са много симпатични, но те могат да бъдат и опасни все пак. И предвид това, че не си не много близо до детска площадка, децата... Дори в желанието си да се зарадват на... Може да стане някой неприятен инцидент. Така. Сега си пасе тривичка. За сега няма проблем, но... Отиваме в Благоевград. С ето тези клипове на Иван Иванов. Последните проливни дъждове, пише той преди няколко седмици, разрушиха баража на река Бистрица в района на животинския пазар.
Този бараж защитаваше колектора с отпадни води. В момента е скъсан и фекалните води, както се вижда на едното видео, директно изтичат в реката. Ето, показваме и клиповете, които той е публикувал в групата Забелязано в Благоевград. Отново с сигнал към институциите през нашия ефир, но силно се надяваме, че и местните институции вече са сигнализирани за това и ще поправят нещата, защото наистина замърсяване очевидно има и очевидно трябва да се вземат спешни мерки. Още повече, че изобщо дъждовете не са отминали. Напротив, ние продължаваме да бъдем в такъв сезон. Ето виждате какво е разрушението. Не знам колко време би могло и да отнеме неговото възстановяване, но така или иначе е проблем, с който трябва да се захванат. Отиваме в Варна сега с публикацията на Криси Янкова в групата Забелязано във Варна. Не знам дали трябва много-много да коментираме. То е ясно. Изглеждаш прекрасно днес. Най-накрая нещо хубаво да покажем. На вечерята на Свети Валентин. Нали? Наближава този толкова. Чакам от някакво време. На Трифон Зарезан. Сърчице има его. Трифон Зарезан, да, разбира се. Уважаваме и двата празника. Нека уважаваме българския празник. Нека уважаваме българския празник. Да. Не ги противопоставяме, според мен. Те се допълват идеално. А и плюс това, отношението трябва да е целогодишно, а не само на един ден. Браво. Правилно. През останалото време, ако биеш жена си и на 14-ти, да кажем си добър с нея, какво значение има? Никакво значение. Прекрасно за семейните теми. Дайте да минем сега на времето. Показвам Боже, ви чадате, една страхотна снимка на Янислав Кънев, която е публикувана на Facebook страницата на Meteo Balkans. Ето този облак, това е лентикулярен облак, още наричан и лещовиден облак, в София и рядко срещан. Абсолютно, точно така. Много пъти тези облаци са оприличавани на летящи чинии. По принцип се образуват на височина между 2 и 15 км, а тази странна форма придобиват при срещането на въздушен поток с някакво планинско възвишение, хребет. И често пъти обаче се свързват и с приближаването на атмосферен фронт. Много е красив, но това е от рядко срещаните видове облаци. И то толкова, така бих казала, ясно изразен, защото сега ще ви покажа още едни. Този път обаче от пустинята Атакама, ако можем да погледнем следващото. Да, ето го, пустинята Атакама в Чили. Подобни, доста по-бих казала внушителни като размер. Но да, сякаш наистина от друга вселена. Всичко, което каза, почти обиди хората, че са облаци. Почти. Облаци са, абсолютно са облаци и съвсем земно явление. И съм ви подготвила още нещо любопитно на тема природни феномени. Сега ще видим едни светлинни стълбове на следващите кадри, които съм подбрала за днес. Така, виждаме, които нагоре сякаш така, към небето тръгват. Особено в миналото хората са ги смятали наистина за НЛО. Особено в по-южните географски ширини, защото това явление е много характерно за по-северната част на света, но през зимата се виждат и на юг. Те приличат на ето такива тези светлини. По-скоро на някакви светлини снопчета, да, лъч, който сякаш строи от извънземен кораб. Има и птица, между другото, на тази снимка. Да, самата снимка наистина е много е хубава. Това така, е тегодактил, сигурно. Причина за явлението са шестоъгълни ледени кристали, които могат да бъдат вертикално или хоризонтално разположени. Образуват се обикновено по време на изгрев или залез. Тук виждаме, ако не се лъжа, това е изгрев, така че изгрев в нашата страна, конкретно над София, тази сутрин ще бъде в 7 часа и 29 минути. Слънцето ще залезе малко преди 18 часа и продължителността на денят ще бъде 10 часа и 24 минути. Тук има време за всичко днес, особено да се порадваме на все още топлото време. Все още топло, да, но доста ветровито ще бъде днес, така че не знам колко ще бъде приятно времето на фона на този силен поривист вятър, но от вечерта драстична промяна във времето, застудяване, от дни говорим за това, което предстои в страната и утре вече. Утре вече зимата се връща. Надявам се обаче не по този начин по улиците.
Някой дали следи темата с онази жена, която караше с отворен капак? Тя поне няма този проблем. Тук няма как да се отвори капака, не е малкото, обаче виж човека колко грижовно си е направила, само там къде да вижда. Нали? Толкова да погледнем каква е снежната покривка в околността, честно казано, даже някъде може да го извиниме, но наистина със сигурност тази кола е била зарита с сняг. Интересно как все пак успява да... Да, изпратена ни е снимката от Росен Йорданов с намигване, че е много опасно в крайна сметка. Надявам се, че за много малко то, време или пък само за снимката е направена. Аз мисля, че е по-скоро за идеята. Бъже опасно, колкото да превозваш тръба. Без да я нещо, което вчера коментирахме. Добре. Сега ви показваме стадион Раковски в квартал Иван Вазов. Тук интерпретацията, какво точно се случва? Пикник. Оставям на вас, има тези хора. Пикник. Да, какво правят тези хора там? Нарката. Защо и как са се качили? Говорят си. Доста интерпретации могат да последват. И посрещат Свети Валентин. Има време да Свети Валентин. Ти си много нервовна тема тази сутрин. Много го посрещат просто. Да, може би изгрева залеза, не знам какво. Или китайската нова година, откъде да знаеш. Но при всички положения, не знам, на мен ми се струва доста опасно. Знаем извън шегата, че много, особено младежи, рискуват и се качват на подобни съоръжения и за селфита. Да, това щях да кажа, дано да не е за някое селфи да се качили там. Мина тази мода. Надяваме се, че е минало, въпреки че имаше не е отдавна, още един такъв случай. С маски ли се, спазват ли дистанция? Дистанция очевидно не. Да вземе отношение. След малко ще ги попитаме. Тук спазват ли дистанция? Няма маски. Това не е в България. И плюс това на футболен матч няма как да има маски на терена. Това не е футболен матч. Ето начин да почистите терена. Между другото, Черно море преди няколко седмици, понеже те се готвят в Варна, така имаха подобен тренировачен процес, да го кажем, защото трябваше да почистят един от терените. Си използваха така за силова тренировка. Отбора... Много иначе... добре. Приятелките им от другата страна са стокчета и ще стане много бързо. Бързо ще разчистят. Да. Ще разбият леда. Предлагам на 15-16 години да не мислят за толкова за приятелки, а повече за футбол. Иначе, Джордж Ръсъл, предполагам го познахте. Да. Той замести Луис Хамилтън в едно от състезанията през миналата година в Бахрейн. Направи доста солидно представяне там, но показва, че има и други таланти, освен на пилотските си умения. Може да жонглира с снежни топки. Отдавам се. Отдавам се, правда. Не е зле. Добре, окей. Така е. И понеже темата така с Супербол беше изключително актуална в последните седмици, предлагам ви да видите как Том Брейди, който в този момент вече е пиян, защото така написаха и колегите в чужбина, едва е могъл да ходи, но въпреки това хвърли купата Ломбарди много точно. И се чува тата Мел. Нека чуем как неговия син, струва ми се, че беше, казва на баща си да не хвърля. Не, тата. Какво успя си човека? Преди години обаче, ще ви припомня, вероятно нашите зрители са запознати, преди години Серхио Рамос така изпусна една купа, Реал Мадрид беше спечелил купата на краля, изпусна я пред рейса, рейса мина през купата. Е тук с лодката щеше да е малко по-безболезнено, тъй като щеше да потъне много бързо купата, нямаше да се щупи, щяха да я открият. Да, евентуално. Но... Представете си, ако Том Брейди трябва да помага на Жизел Бюнхен да мие чиниите, как бързо ще разстрели масата с хвърляйки точно чините. Точно си мисля, че днес няма да кажеш нещо за Жизел и щяхме да преминем доста по-плавно към спорта, но нищо и така ами, може пак, да кажа. Жизел, Олита... Да, не може да не се спомнят. Хайде сега да видим дали ще има време за тях в спортните новини.
Денят започва в четвъртък. За огромен ров под колоните на автомагистрала Струма край Мало Бучино сигнализираха граждани. Опасно ли е съоръжението и как Агенция Пътна инфраструктура започна бързо укрепване на участъка? Наживо! Как се спазват мерките в градския транспорт и възможно ли е да бъдат осигурени допълнителни автобуси, за да се избегне струпване на пътници? Образователни въпроси. Между подготовката на учениците, външното оценяване и допитването до родителите за антигенни тестове на учениците. Позицията на Министерството на образованието и науката. Предизборни сценарии и политически ходове за възможните коалиции и организацията за парламентарния вот. Прогнозите за здравната система и на прага на третата вълна. Епидемиологът професор Мира Кожухарова. Здравейте отново, уважаеми зрители. Видяхте току-що някои от нещата, които сме приготвили в днешното ни предаване и още, разбира се, сюжети. Ако останете с нас до 9, ще видите. Може да гласувате и на нашата анкета в Facebook страницата ни Деня започва. Днес ви питаме, спазват ли се според вас противоепидемичните мерки в градския транспорт. Започнахте вече да гласувате. Нека колегите сега да покажат и как върви гласуването до момента. 27 души от вас смятат, че не се спазват. Само двама са за. Има още време да гласувате. След, разбира се, подходящо време отново ще погледнем към този резултат. Нека да видим и към коментарите ви на тази тема. Григор Петров, не се спазват. Ей, няма как. Няма контрол, няма и санкции. Но освен това, общината абсолютно е абдикирала от задължението си да за дезинфекция на превозните средства. Ваня Михайлова, не, категорично не се спазват в метрото. Може да проверите какво е положението в часовия диапазон между 17 и 18 часа на втория метро лъча от Витоша до Обеля. Ще направим една проверка и още днес, между другото, с градския транспорт. Нещо, което обаче искам така да отговоря на един зрителски коментар, че по-рано сме препоръчали за това хората да се качат на градския транспорт, за да се пази чистотата на въздуха. А пък сега говорим за това, че не се спазват мерките там. Всъщност, да, призива не само на нас, но и на общината е да ползваме градския транспорт. Въпросът е обаче в пандемията дали не може да се направи така, че да има, например, повече автобуси или по-чести да са те, така че да няма толкова голямо струпване в едно превозно средство. Та за това ще питаме и днес отговорните институции. Така че продължавайте да ни задавате и вашите въпроси. Малко по-късно тук и с епидемиолози ще коментираме и темата за COVID-19 като цяло и начин на разпространение в момента. Знаете притесненията, че доста по-лесно се разпространяват новите щамове. Ето за това и тази анкета и изобщо тема за градски транспорт е особено актуална. И още нещо, което коментирахте изключително много и беше публикувано на много места в социалната мрежа, особено вчера. Показахме ви го и преди малко и с това ще се занимаваме и след минути в предаването. Петя Спасова, при разходка под автомагистрала Люлин се натъкнахме на ето тази гледка. Това са колони на магистралата. Уточнявам, че това магистрала Струма при Мало Бучино. Показваме и снимките. Сега колегите в по-голям мащаб, за да видите за какви дупки става дума. Река си е направила очевидно ново място за преминаване. Много спешно от Агенция Пътна инфраструктура започнаха да укрепват участъка, въпреки уверенията, че няма никаква опасност за магистралата. Но какво се прави и в този час и какво се планира да се прави днес, за това малко по-късно в пряко включване от това място. Сега ще видите и всъщност това, което ви казах, че веднага след като стана толкова публична тази тема, АПИ отидоха веднага на място и започнаха своите укрепителни дейности. На фона на това, както ви казах, че са уверенията, че няма никаква опасност за автомагистралата, както виждате и вчера започна вече това. Малко по-късно, както ви казах, ще разберем до кога и какво още ще се прави на това място. Сега към други сюжети и отново към зрителски сигнали.
Наши зрители ни сигнализираха за опасен и много трудно проходим участък от пътя между селата Брежани, Ракитна и Санокос в община Симитли. Пътя е алтернативен на Е-79, но се нуждае от ремонт, тъй като има опасни за живота на шофьорите участъци и е почти непроходим за леки коли. От тук започва алтернативния път на Е-79, който при евентуални инциденти в Кресненското дефиле би спестил на пътуващите около 200 км. Състоянието на пътният участък обаче почти не позволява да се използва от леки автомобили. Затова и отпада като алтернатива пред повечето шофьори. Разрушеният път е единственият вариант за връзка на жителите на селата Мечкул, Ракитна и Синокос с общинския център Симитли. Щупихме си колите. Сега искат много хора да се върнат на село. Но си трошат колите. Знаете, че ние вече купуваме стари коли, не са нови. С няколко минавания си чупат колите. Идват и бърза помощ. Аз имах проблеми с баща ми, няколко пъти съм ги викал и не идват. Не може просто линейка да не мога да минава. Може само да преминават коли с висока проходимост. Че таксите избягват къде да карат хората, къде е. Лошия път е. За къде? За Санакос. Лошия път е. При разни аварии на дефилето, нали, пътя се използва къде за обходен маршрут. Например, много случаи, къде през последните 20 години, нали, тирове, тир румънски с прасета, разни пороища, затрупвания, нали, и всички пъти ще минават от тук. Заради проливните дъждове през последния месец има опасност и мостът в село Синокост да се откъсне от пътя. Тук има един мост по-нагоре. Той е паднал, половината е паднал. И там ще има жертви, скоро време ще има жертви. Но никой не обръща внимание. Знаем как ще продължи така. Кметският наместник на село Синокос обясни, че в момента тече процедура за прехвърляне на общинския път към републиканската пътна мрежа. С изграждането на магистралата пътя ще бъде алтернативен и ще бъде направен ремонт и рехабилитация за подобряването на състоянието му. От община Симитли казаха, че се опитват да заделят средства, за да може тази пролет да започнат ремонтни дейности. През последния месец три ямболски села са подложени на неудобството токът им да спира без предупреждение. За проблема е изпратена жалба до министъра на енергетиката, до премиера, до комисията за енергийно и водно регулиране и електроразпределителното дружество за Югоизточна България. Хората са недоволни и очакват адекватно решение на проблема. Изгорели климатици, монитори, телевизори, перални и хладилници, периодично спиране на помпената станция на ВИК е равносметката от честото прекъсване на тока в селата Кабиля, Дражево и Хаджи Димитрово. В тях живеят над 3000 души, работят и много фирми. Липсата на електричество ги изправя пред сериозни проблеми. Имаме ученик, който не ходи на училище, трябва да работи, няма ток. Нито парно може да пусне, нито нищо студено. Той сутрин по 2-3 пъти спира. И по часове го няма. И как тези ученици как ще завършат? Като спри тук, няма как да се отопляваме. Ние сме с климатчики, има проблем. И има и други уреди, те също са ни важни. Сутринта през премига светне няма ток. Ами имам два фризера включени. Един хладилник. Някога жената пере с автоматична пералня. Те са уреди, те се повреждат. При внезапно, поне когато се спират да се уведомяват хората. Те го спират внезапно и каквото стане. Бягаме да изключваме уредите, защото един не беше изгорял даже и се чудим какво да правим. И телевизор, то не е един телевизор. Звъним, обажда са Пловдив. Кой ми се обажда Пловдив? Ямбул ми дават да ме дават. Те се обажда Пловдив, че чакаме едно, две, три да се набереш, не знам с какво. И колко време чакаш и накрая няма нищо. Защо? Василка Костадинова е собственик на сладкарски цех в село Кабиле. Казва, че заради токовите удари и честото спиране на електричеството губи продукция и пазари. Отразява се много зле, защото това, което в момента се пече в пещите, се превръща в брак. Този брак никой не го плаща, той се изхвърля директно. И няма какво да се направи по въпроса. Освен загубите, хората се изнервят, стоят, не може да се произведе заявката, която е дадена за деня. Дистрибуторите нервничат, търговците също нервничат, защото аз имам някакви договорни отношения с тях, които не мога да изпълня винаги.
и това се отразява много зле на бизнеса. След многократните сигнали и жалби на потърпевшите, кметовете на трите села са изпратили жалба до всички институции, в която се настоява за спешно решаване на проблема. Спира по различно време. И през деня, и през нощта. Така за около час, час и половина, може и повече понякога. От самото прекъсване има изгорели бойлери. При мен са идвали хора, нали, да ми казват. Има изгорели декодери на телевизори и така, и други уреди. Без бури, без всякакви метеорологични условия, тока се спира. Аз ми се струва, че по тази линия има проблем в електроразпределението и това нещо не трябва да се решава на парче, трябва веднъж завинаги да се оправят нещата. След като се види, че една или две седмици прекъсва електроподаването, това означава, че има някъде проблем. Имаш хора, които са ходили до офиса в Ямбол на ЕВН и са ги върнали, като са им казали, че няма такива, не е имало такива неща. И сега започнахме да подаваме редовно сигнали до ЕВН на всяко спиране на тока, на всеки токов удар, за да могат хората да се получат някакво обезщетение. Нашето настояние е наистина да минат ЕВН по трасето, да видят за какво става въпрос и да бъде така, както беше преди. Близо 10 години не сме имали проблеми с тока. Очаква се днес след обед да се проведе среща между кметовете, областният управител на Ямбол и представители на електроразпределителното дружество за набелязване на конкретни мерки за прекратяване на честото прекъсване на електричеството. Ако проблемът не бъде решен, жителите на трите села са готови да протестират пред офиса на електродружеството в Ямбол. Малко по-късно в предаването по друга тема, която вчера също разбрахте от новините по света и у нас, за кражба на ток в Черпанско, ще имаме представител на ЕВН. Та ще го попитаме и за този проблем на селата, дали и кога ще бъде решен. И към нещо важно, свързано е с нещата, които коментирахме и до момента. Започнаха тестовете на нова мобилна станция за измерване на честотата на въздуха в столицата. Какво представлява тя и каква информация ще даде станцията? Стела Илиева сега ще разкаже. Добро утро! Добро утро от столичния квартал Павлово. Както можете да видите, зад мен по този начин изглежда станцията. Тя в момента е тук, за да може да бъде тествана за 72 часа, но какво точно представлява тя, ще разберем сега от Теодора Полимерова, директор на дирекция Климат, енергия и въздух към столична община. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Мобилната станция по своята всъщност е една мобилна лаборатория за измерване качеството на въздуха. Предимството е, че може да бъде поставена в различни точки на града. Необходимо е да бъде осигурено електрическо захранване. Тя е изградена на базата на инженерингов проект, който е приет и одобрен от общината. Представлява микробус Евро 6, който е с подсилен пот и таван. Също така е климатизиран. Има на места изолация до 10 см, за да се осигури постоянна температура вътре в фургона. Монтирани са специални анализатори за ФПЧ-10, за ФПЧ-2,5. Това са американски инструменти, които се виждат в предната част на мобилната станция. Отзад е поставено в отделно отделение апаратура и анализатори за останалите газове, като азотни оксиди, серен диоксид и другите замърсители, които се измерват, както и от автоматичните станции на Изпълнителна агенция по околна среда. Както вие казахте, вчера започнаха първите 72-часови проби. Днес ще завърши първия ден, в събота ще завърши всъщност първата тридневна проба. След това другата седмица продължаваме с втория тест, който ще направиме. Къде ще бъде втория тест? Втория тест ще бъде на базата на дирекция аварийна помощ и превенция в квартал Панчарево. Каква информация ще дадат тези тестове? Тези тестове са направени, за да се прецени функционалността на цялата система, за да се тестват апаратите, апаратурата, дали измерва правилно, тъй като ние сме получили заводските тестове и сертификати. Сега искаме да се убедиме на място, на терен, че работи правилно и функционира нормално апаратурата. По-точна информация ли ще дава станцията от преди? Станцията ще бъде един допълнителен източник за информация за столична община и за анализите, които правиме, тъй като ние сега имаме точна информация от 6 автоматични измервателни станции на Изпълнителна агенция по околна среда, но това ще бъде един допълнителен източник на информация от различни точки на града, който ще допълни нашите анализи и съответно мерките, които разработваме и решенията, които се вземат. Кога трябва да стартира?
Официално след вторите тестове ще бъде направено обучение на операторите, както от дирекция Климат, енергия, въздух, така и на столичен инспекторат, и на представители на дирекция аварийна помощ и превенция, и на представители от изпълнителна агенция по околна среда. От март месец ще стартират измерванията в различни точки. В момента има ли замърсяване на въздух? В момента не е отчетено замърсяване, няма такова и от вчерашния ден, когато е стартирала работата и ние имаме данните, почасовите данни за измерените замърсители. През последните седмици имаше проверки за нерегламентирано горене на отпадъци. Къде бяха тези проверки? Има ли глобени? Проверките са постоянни на инспекторите на столичен инспекторат. Те се извършват като част от текущата регулярната им дейност с цел превенция и установяване на източници на замърсяване. От началото на месеца са извършени над 93 проверки за горене на отпадъци по сигнали в различните квартали. Съставени са и 8 акта на физически лица, също така и 8 акта на юридически лица. Направени са и съвместни проверки с КАТ, с СДВР, пътна полиция. Също така се проверяват автомобилите. Имаме и проверки за неправилно паркирали автомобили. Такива проверки са направени 23, като 8 автомобила са преместени принудително. В кварталите Красна поляна се правят проверки, Западен парк кварталите. Според вас трябва ли да се вземат по-сериозни мерки за справянето с замърсяването на въздуха? Мерките, които предприема Столична община и в сегашната програма, продължаваме да изпълняваме и в новата програма, като мерките за контрол, които току-що дискутирахме, са постоянни мерки. Вече започнахме и мерките за подмяна на отоплението на домакинствата, също така мерките за екологизиране на градския транспорт са много важни. Така че тези мерки ще продължат и в новия период. Естествено, те се надграждат и допълват. Благодаря ви. Както разбрахте, продължават тестовете за станцията. Очаква се тя да стартира официално след март месец. Това е тук, колеги. Благодаря ти, Стела, и отново да предупредим шофьорите, че като нищо съвсем скоро ще започнат и да бъдат глобявани онези от тях, които имат стари автомобили и замърсяват въздух, или най-малкото, ако не се предвидят глоби в местната администрация, то със сигурност може да не се допускат автомобилите им в централната градска част. Много кратко прекъсване, а веднага след това отваряме темата за COVID-19, защото Пазарджик отново е в червената зона и какви мерки взима там. Останете с нас. Денят започва в четвъртък. За огромен ров под колоните на автомагистрала Струма край Мало Бучино сигнализираха граждани. Опасно ли е съоръжението и как Агенция Пътна инфраструктура започна бързо укрепване на участъка? Наживо. Образователни въпроси. Между подготовката на учениците, външното оценяване и допитването до родителите за антигенни тестове на учениците. Позицията на Министерството на образованието и науката. Предизборни сценарии и политически ходове за възможните коалиции и организацията за парламентарния вод. Прогнозите за здравната система и на прага на третата вълна. Епидемиологът професор Мира Кожухарова. Да, професор Кожухарова ще отговаря и на вашите въпроси, така че задавайте ги на нашата Facebook страница. Но преди това поглед към Пазарджик, защото той отново е в списъка на червените зони в страната. От областната болница там вече разкриха и второ COVID отделение. По този начин от лечебното заведение се връщат към ритъма на работа от преди няколко месеца. Причината е рязкото увеличаване на заразените с коронавирус в областта. Но сега от Ангел Узунов ще разберем и повече за организацията в града и в болницата. Добро утро!
Добро утро, колеги. Добро утро, казвам и на всички зрители на Българската национална телевизия и сутрешния блок. Намираме се в болницата в Пазарджик, където, както вие казахте вече, се разкрива второ COVID отделение. Доктор Темнилов, каква е причината за това? Добро утро. Причината за това е, че отново се възстановява, не се разкрива, се възстановява дейността на първо вътрешно отделение, тъй като през последната седмица забелязваме ръст около 30% от хоспитализираните пациенти в нашата болница. Ние сме в готовност от 23 декември с заповед на РЗИ и тази готовност продължава ежедневно. Броя на хоспитализираните се увеличи. През последните няколко дни обаче забелязваме, че сме в едно плато, т.е. няма ръст. Около 60 пациента поддържаме, които са хоспитализирани в нашето здравно заведение с COVID-симптоматика. В момента имаме 52-ма на средно тежка степен на симптоматика с COVID и останалите са на интензивно лечение, 8 души. Казвате, че поддържате около 60 пациента. А каква е възможността, какъв е капацитета на болницата, който може да поемете? С заповед от 2.2.2012 година на РЗИ отново сме възстановили. Ние имаме готовност за 105 легла. В момента с 95 легла разполагаме, т.е. 30 свободни легла имаме в момента. Какви са случаите, които постъпват към този момент в болницата? Към този момент са, както ви казах, с средна степен на увреждане с COVID-симптоматика. По-тежките са по-рядко. Забелязвам, че с кислородната консумация, която болницата е изградила благодарение на субсидията, която Министерството на здравеопазването ни отпусна в края на миналата година. Всяко едно болнично легло има кислородна инсталация, но консумацията на кислород е по-малък, т.е. пациентите са по-малко кислородозависими. От гледна точка кадрово обезпечаване, преди месец имаше сериозен проблем с медиците. Какво е положението сега? Така наистина беше още в началото. Знаете, колегите от Карит, после успешно отделени, така се разболяха доста. Освен това, по другите отделения това наложи разместване, командироване на медицински персонал. И тук искам да благодаря най-вече и на колегите специализанти, които не се отказаха, се включиха. И благодаря на всички колеги от болницата. Но в момента една голяма част преболедува. Някои от колегите, които пожелаха, се вакцинираха, така че ние нямаме в момента проблеми с медицински персонал и сме готовност да оказваме помощ на всеки един пациент, който е пожелал да дойде в нашата болница за лечение. Ако можем да обобщим, каква е ситуацията? Сериозна ли е? Има ли повод за притеснение към момента? В момента, както виждате, няма пациенти. Не е като предишните репортажи, когато пациентите чакаха отвънка и бяха запълнени в двете зали на приемното спешно отделение. Така че към на този етап искам да успокоя хората, че има легла, че всичко сме взели като мерки за обезпечаване, че има бактерицидни лампи във всяко едно отделение, обезпечени са с лични предпазни средства и медицински персонал, има и за пациентите, ако не разполагат с такива. Просто ние сме в готовност да поемем повишаващия ръст на заболеваемостта, ако се наложи. Разчитам, че няма да се наложи, след като се спазват всички противоепидемични мерки, които са оказани с заповед на Министерството на здравеопазването. Кислородна апаратура за обдишване има ли до всички легла в болницата? Кислородна апаратура за обдишване, говорим за респираторите. Да, имаме 20 респиратора, които в пика, който беше ноември, имахме хоспитализиране около 20 в COVID реанимацията. Имаме респиратори, те са работещи. Ежедневно ми се докладва за някакви проблеми. В момента няма проблеми с апаратурата, няма проблеми с кислородната инсталация. Отново искам да кажа, че ние имаме и се стремим да изградим сградна кислородна инсталация до всяко едно легло болнично, тъй като болнично легло без кислород и без медицински персонал и апаратура не е болнично легло.
казвате стремим се да изградим, т.е. не е изградена на 100%? Изградена е за COVID, COVID леглата, 105, всяко едно, а отделно искам да подчертая, че ние спазваме принципа на равнопоставеност. Обезпечили сме всички специалности, т.е. няма специалност, изключение на физиотерапията, в която е преобразувана за прием на чисти пневмони. Запазили сме приема за всички профилни специалности и приемаме пациенти от всякакви заболявания. Водейки се от принципа на равнопоставеност при прием на пациенти. Имаме изградена на 105 легла, които са готовност. Има кислородна инсталация до всяко едно легло, но нашата цел е 420 легла, които са разкрити в нашата болница. Проверяваме ги сега отделение по отделение. Всяко едно отделение има изолатор. Евентуално, ако попадне такъв пациент, се настанява в изолатора, да има работеща кислородна инсталация. Можем да обобщим, че към момента сте взели всички необходими мерки и че можете да посрещнете проблемите около COVID поне на този етап. Всичко сме взели. Ние работим вече 11 месеца. Да, благодаря ви. Всичко. Такава е ситуацията тук в областната болница в Пазарджик. Колеги, към този момент. Благодаря ти. Проследяваме какво се случва там и в днешния ни ефир. А малко по-късно в предаването на вашите въпроси, свързани с коронавируса, ще отговаря професор Кожухарова. А сега към друг сюжет и от новините по света у нас. Знаете, полицията разкри нелегална ферма за криптовалута в Черпан. Установени са десетки компютърни конфигурации, които са работили без да заплащат ток за тях. Десислава Петкова сега с още информация. Добро утро, Деси! Добро утро. Ние се намираме в двора на бившето ТКЗС в Черпан, тук в тази сграда зад мен. Вчера полицията установи близо 40 копачки за криптовалута, а сигналът е подаден от електроразпределителното дружество EVN за това, че собствениците на тези конфигурации са използвали неправомерно електричество. Сега до мен е инженер Здравко Братоев от електроразпределение Юг. Добро утро. Как установихте неправомерното взимане на ток тук? Добро утро на вас, на вашите зрители. Имаме система за дистанционно отчитане на електрическата енергия. Електромерът, който отчита електрическата енергия в тази сграда, е част от тази система. На 9 февруари във вторник системата отчита проблем с електромера, липса на електрозахранване, вследствие на което са изпратени служители, за да проверят какво се случва с електромера. Пристигайки на място, колегите установяват, че електромерът е изведен от експлоатация, т.е. манипулиран, но прави впечатление и високата температура в трансформаторното помещение. Високата температура предизвиква серия от измервания, които навеждат колегите, че в крайна сметка става въпрос за нерегламентирано използване на електрическа енергия от кабел, който се намира извън трафопоста, т.е. присъединяването не е директно в трафопоста, добре маскиран подземен кабел, вследствие на което уведомяваме органите на РПУ Черпан и вече установяваме наличието на тази ферма за добиване на криптовалута. Значи тази сграда е отдадена под наем, доколкото разбрахме. Тя е собственост на жител на Черпан. Вие след като установявате това, можете ли да кажете към момента от колко време е работила тази ферма? От колко време е ползвала ток? Можем единствено да кажем, че електромера е манипулиран на датата 9 февруари. Но за незаконното присъединяване на кабела, който очевидно енергията, преминаваща през него, не се отчита през електромера, все още не можем да бъдем сигурни. Очевидно става въпрос за по-дълъг период от време, не в рамките на ден-два. Какви щети търпи електроразпределителното дружество от тази ферма към момента? В момента сме в процес на анализа и разбирате, че продължават разследванията от страна на органите на МВР. Това, което мога да кажа, е, че става въпрос за десетки хиляди лева щета на електроразпределителното дружество, но конкретно с цифри не бих могъл да се ангажирам. Към момента, в който вашите колеги чрез дистанционната форма на отчитане идват тук, какво е било потреблението на електричество? Пак казвам,
електромера е бил повреден. На практика няма как да установим официално каква електроенергия е била консумирана, тъй като официално средството, търговското измерване се извършва през електромера. Колегите са направили някакви замервания, но това е моментна стойност, която не бих могъл да коментирам в момента като цяло. Те първо ще изчислявате щетите? Абсолютно. А как стои въпроса с кражбата на електричество в вашето дружество? Информацията, която разполагаме към момента, е за календарната 2020 година. Дружеството ни е ощетено с около 1 милион и 300 хиляди лева, което представлява около 7 хиляди мегаватт часа електрическа енергия под формата на кражба. А какво се случва, господин Бартоев, с кръците на ток? След като, нали, от вашето дружество установявате, че има неправомерно присъединили се към мрежата, какво следва? От тук нататък има много ясна процедура, разписана от Комисията за регулиране на съобщенията и законодателството на Република България. Всички тези щети, които са съответно извършени за разпределителното дружество, се предявяват към тези, които са извършили самото престъпление. Искам да напомня, че кражбата на електроенергия е криминализирана по член 234 от Наказателния кодекс, така че това също се преследва от закона. А във вашата практика, какви са вашите наблюдения? Заплащат ли тези кръци на ток, тези фактури, които вие правите? Голяма част от тях ги заплащат. В част от процедурите по откриване на кръци, съответно, се водят съдебни дела, но в крайна сметка, за сега да кажем, че една голяма част от тези щети се покриват. Така и на финала на нашия разговор имаме сигнали за спиране на електричеството в три ямболски села. Тока на хората там прекъсва, изгарят електроуреди. Запознати ли сте с проблема и какво е решението? Да, запознати сме с проблема. В момента анализираме причините за честите аварии в тези три села. Днес лично аз ще посета електропровода, ще огледам заедно с колегите, ще се срещнем с кметовете на тези три села, така че ще намерим изход от тази ситуация в рамките на следващите няколко месеца. Много ви благодаря за този разговор. Както разбрахте, че в Ямбол ще бъде намерен изход, а щетите, които търпи електроразпределителното дружество EVN от тази ферма за криптовалута, тук възлизат на 100 000 левове. Благодаря ти, Деси. Все по-често се случва наистина напоследък да бъдат хващани подобни ферми за криптовалути. Това е един незаконен бизнес, но в случая виждате, че става дума за кражба на електричество. А сега към нещо друго, което ви анонсирах и малко по-рано в нашето предаване. Ставаше дума за едни снимки от автомагистрала Струма, под автомагистрала Струма, край Мало Бучено, където се оказа, че има огромни пукнатини под колоните. От Агенция Пътна инфраструктура веднага започнаха укрепването и много Гергана Гайдарова сега е на място, заедно с Румен Сачински, директор на областното пътно управление София, за да ни каже какво се прави и сега. Здравей, Гергана! Здравей на теб и на нашите зрители. Ние се намираме под автомагистрала Струма, но тук, освен с директора на областното пътно управление Румен Сачански, сме и с хората, които са подали сигнала за проблема, местни хора от Мало Бучино. Всъщност автора на първите снимки, които се появиха, е Петя Спасова. Да кажем, кое ви притесни тук? Добро утро! Бяхме излязли на разходка по повод това, че искаме да видим в какво състояние се намира пътят за гробищата. Това е единствения път, може да го покажете, по който жителите на селото се придвижат към пътя за гробищата. Той се намира всъщност под магистралата? Да, под магистралата и след строежа на магистралата оставаме в това състояние, което виждате в момента. А какво ви притесни всъщност? Ами притесни ни дълбоките изкопи, които видяхме от водата. Не знаем доколко са опасни или не. Районът е свлачищен, да не се слече пъти и да стане така, че да не може да стигнем до гробищата. Ние всъщност тук сме и с хората, които могат да кажат доколко опасни са тези пукнатини, които се получават тук в земята всъщност. Господин Сачански, имаме ли повод за притеснение? Ами, аз чух така едни определения пукнатини, свлачища, които мисля, че нямаме основания да говорим за такива неща. Просто при обилните валежи през миналия месец
Виждате, че тук тече водата от отводняването на магистралата на трасето. Повече вода е имало и е, си е направила канал. Значи, ние с колегите от автомагистрали постоянно следиме състоянието на магистралата по цялото трасе и както виждате, в момента тези канали се запълват, но те не представляват никаква опасност за здравината на конструкцията. Тук трябва да кажем, че вие всъщност още вчера от Агенция Пътна инфраструктура разпространихте позиция, според която няма никаква опасност за конструкцията. Казвате, че вие проверявате всички пътища. Всъщност, кога разбрахте за тези, за този проблем тук и защо веднага след сигнала пък и медийния интерес започнахте работа? Кога разбрахме за проблема? Лично на мене, може би предишния ден ми казаха, че има такъв проблем, но аз пак ви казах, аз не съм притеснен, тъй като при проектирането на магистралата се е взело под внимание, че тук се явява водосбор от планината Люлин и конструкцията е фундирана пилотно. Тоест, това, което виждате, е една малка част от колоните, за разлика от много други места, където се изпълняват по друг начин конструкциите и няма никаква опасност за конструкцията на магистралата. Ние всяка през цялата година се грижиме и за магистралата, т.е. Имаме представа, че се образуват такива канали и ги запълваме. И с господин Беличев вчера решихме, след като премине зимния сезон, да помислиме за направа на едно по-сигурно отводняване, за да не се получават такива канали и да притесняват гражданите. Сега отново вие казахте да притесняват гражданите, се обръщаме към тях. Виждали ли сте някъде другаде подобна ситуация в района? Ами тук може да ви каже, на всички мостове, на следващия мост, който е, е същото положение. Току-що пак отидах да ги снимам нещата, в същото положение е и там. За съжаление, значи поддръжката на тази магистрала не само под мостовете. Ние имаме проблеми с ето този път, както разбрахте, към гробищата. Всички пътища, които са свързани, нали, с магистралата. Да. Да използваме само, понеже тук има представител на АПИ. Когато се правеше магистралата, дойдоха в местото хората проектанти и казаха, че тук ще има шумозаглушителни мембрани. Това сме го видяли всичките. Само, че беше като в Тодор Живков, ще ви направим и детска градина, ама и деца. Тук като започнем с един проблем и започват да... Служете една слушалка от тук. Ето, аз живея в една къща от татъка. Елате да видите дали мога да си отворя прозореца. Там са 300 души с 75 деца. Да. За магистралите става въпрос за шумозаглушителните мембрани, защо ги няма. Две години пишеме писма и накрая го направих замерване. АПИ го направи, действително, направи замерване. Оказва се, че шума е повече отколкото трябва и сега чакаме пак, може би, още колко години да мине проектиране, някой да ги направи. Да. Казвам, че ги имаше в проекта, но не ги направих. Разбрах ви. Отново явно възникват още въпроси към господин Стачански и въобще към Агенция Пътна инфраструктура. Да кажем, явно не е само тук такава ситуацията. Как ще се действа превантивно, защото водосбора на Люлин може да предизвика и по-сериозни води на там? Явно не е само. Това с предизвикването на по-сериозни води, проектанта, казах, го е предвидил. И както виждате, 10 години магистралата, ние нямаме някакви сериозни нарушения на конструкцията на магистралата. Тоест, вие гарантирате, че тук проблем няма, така ли? Ами, аз ви казах, според мен да, няма проблем. Да. Но въпреки това ще започне действие и от пролетта. Не укрепване. Просто ще изпълним отводняването по друг начин.
Благодаря ви много. Както разбрахте, тук хората от Малобучино продължават да имат своите притеснения, но Агенция Пътна инфраструктура уверява, че наистина няма никакъв проблем тук, а през пролетта и отводняването ще бъде изпълнено по-добре. Това е от тук. Благодаря ти, Гергана. Така или иначе има представители на Агенция Пътна инфраструктура и като сме тръгнали да съобщаваме проблеми през ефира и след това да ги решаваме, кажи и моля те да погледнете и тунел Малобучино, и в двете посоки има дупки. Може би трябва да се ремонтира и то скоро, защото хората, които пътуват там, знаят, изпадат в неприятни ситуации, избягвайки дупките в самия тунел. И така, толкова по тази тема. Ще видим в развитие кога и как мястото ще бъде укрепено. Надяваме се, че уверенията наистина, че няма опасност, са така. И няма да има и за в бъдеще такава опасност. Сега обаче, уважаеми зрители, тъй като много често и вие самите ни задавате много въпроси, свързани с образованието, във всеки дом по някакъв начин са свързани или имат ученици в образователната система, или някой работи там. Вашите въпроси сега може да задавате на нашата Facebook страница. Ще се опитаме да отговорим на тях, заедно с Пенка Иванова, директор на дирекция в ОМОН, за да може наистина всичко важно, госпожо Иванова, с вас в момента да обобщим в тази ситуация на пандемия, как се учи. Добро утро! Добро утро! Здравейте от мен! Да започнем с едно обобщение, ако можете да ни го направите, що се отнася до анкетното проучване сред родителите, свързано с това дали позволяват и дали искат децата им да бъдат изследвани с антигенни тестове за COVID-19. Какво показва до момента? Към вчерашния ден информацията, която е постъпила в Министерството на образованието и науката, показва, че около 20% от родителите, които са дали своят отговор на това проучване за техните нагласи, дали децата им да бъдат тествани с антигенен тест, това е към вчерашния ден 20% от родителите. Не е ли много малко? В последна сметка това е едно проучване на нагласите на родителите и самото проучване се извършва на доброволен принцип. Всеки един родител е в своето право и в своето желание да участва в това проучване и съответно да каже дали би желал неговият ученик, неговото дете да бъде дете, което да бъде тествано с антигенен тест или не. Тогава какво е вашето обяснение за останалите 80%, които не са съгласни? Защо не са съгласни? Това, което споделиха вчера на срещата с министрите на здравеопазването и на образованието, представителите на родителските организации, а там участваха представители на Асоциация родители, на Националната мрежа за децата и на Националния инициативен комитет за качествена и иновативна образователна система. Всъщност това са въпроси, които задават родителите по отношение на това, кои трябва да бъдат тествани, кои ще бъдат тествани с този антигенен тест, кой ще извърши това тестване, къде ще се извършва тестването и къде ще се получават резултатите или по-скоро кой ще получи тези резултати. И за какво ще се използвате? На тези въпроси сега. Това, което всъщност и вчера в края на деня беше публикувано като отговор на поставените въпроси във Facebook страницата на Министерството на образованието и науката, ще се позволя съвсем накратко да кажа и пред вас и пред вашите зрители. Идеята е всъщност да се направи една моментна снимка на заболеваемостта в училищата, след като частично върнахме учениците на училищата, в училищата. Целта пък на това изследване е и да осигурим една по-безопасна и по-здравословна среда в училището. Това, което всъщност вчера уточнихме, че в тестването ще участват ученици само от 1 до 12 клас. Истината е, че... От 1 до 12 клас, но споменавам това, защото в вчерашния ден беше повдигнат въпроса и за това, че в някои области е направено допитване и до родителите на деца в детските градини, тъй като информацията все пак е спусната като писмо до регионалните управления на образованието. В някои области най-вероятно това допитване е изпратено като писмо и до родителите на децата в детските градини. Затова правим уточнението, че на този етап след изрично съгласие от страна на родителите в тестването ще бъдат включени само ученици от 1 до 12 клас. Разбира се, не подценяваме какво се случва и в детските градини, но на този етап усилията ще бъдат насочени само за тези ученици. Това, което също вълнува родителите, когато се направи този тест, кой ще получи резултатите, кой ще бъде уведомен за тях, категорично вчера беше казано, че
Тази информация ще стигне единствено и само до родителят на детето. Разбира се, ако е необходимо да се вземат последващи действия, да речем да се карантинира паралелка или да се направи допълнително изследване на контактни лица, тогава съответно ще бъде уведомен и класният ръководител и директорът на училището. Друг въпрос, който поставиха родителите, за да могат все пак да имат и това информирано съгласие, когато искат да участват в това проучване на нагласите, беше дали ще се правят и съответно изследванията за дали има антитела в организма на детето. На този етап това няма да се прави. Друг важен въпрос, да. Извинявайте, който повдигаха, кой ще прави тези изследвания. Категорично то беше записано и в писмото, ще се прави от медицински специалисти. Това, което обаче в по-общия случай притеснява родителите, е, че ще се стъпи на една база, в която отново институциите ще имат аргумента да върне децата в къщи, онлайн средата, за която всички вече са единодушни, че не е полезна за никого. Напротив, точно обратна е целта на това изследване, да направим безопасна средата, така че да продължим присъственото обучение на учениците. Много положителни тестове, цели класове ще бъдат карантина, не говорим за цели училища. Това, че може да бъде карантиниран един клас, това не означава ли една паралелка, че ще бъде затворено училището. Напротив, точно това е целта. Ако се установи, че даден ученик има положителен резултат от този антигенен тест, той ще бъде изведен от паралелката, което означава, че той няма да бъде контактен с другите свои съученици, което означава, че родителите трябва да бъдат спокойни, че всъщност детето им е в една среда, в която няма ученик, който е с положителен антигенен тест. Колко учители си направиха такива тестове? Към настоящия момент не мога да кажа, най-вероятно около 30%. Отново малко. Да, не мога, те защо с... малко? На последният отраслов съвет, който се проведе в Министерството на образованието, отново се коментира темата дали трябва да бъде направено проучване сред учителите и по отношение на желанието им за това да бъдат вакцинирани. В последна сметка това е един много деликатен и много личен избор на всеки един учител дали да се вакцинира или да си направи антигенен тест. Може би са различни причините при всеки един учител, но решението, което беше взето, че сега не е момента да се прави такова проучване сред учителите. По-важно е да направим така, че да създадем една спокойна атмосфера в училището, за да приключи успешно и учебната година. Но е важно за родителите, които казват, след като учителите не искат да бъдат тествани, и за тях това е лична информация, защо за децата отново те трябва да бъдат сочени като разпространители на COVID-19. Това нанася и психологически проблеми на немалко деца. Аз не смятам, че някои от институциите коментира този въпрос по този начин, че децата пренасят тази зараза или че децата или училищата са огнища на тази зараза, но в последна сметка и вакцинирането и прилагането на антигенен тест е наистина желание доброволно и на учителя и съответно на родителя да вземе своето решение как да постъпи със своето дете. Тъй като остават около 3 минути на нашия разговор, нека да ви попитам и за нещо друго, което много вълнува немалко хора. Именно, ще си останат ли в крайна сметка изпитите след 4-ти клас, така наречените малки матури или няма? Националното външно оценяване ще остане и за учениците, които тази година ще завършат 4-ти клас, 7-ми клас и 10-ти клас. Външното оценяване е заложено в закона за предучилищното и училищното образование и то ще се проведе съответно в датите, така както са определени с заповед на министъра на образованието и науката. Но изпитът след 7-ми клас е важен за кандидатстване. Какво е важното на този след 4-ти клас или след 10-ти клас? Важен е, защото всяко едно външно оценяване от една страна дава една картина за това какви са постигнатите компетентности като резултати от обучението, независимо дали това ще бъдат учениците в 4-ти, в 7-ми или в 10-ти клас. Да, но нормална ситуация. Сега не сме в такава, не мислите? Ами в момента, независимо, че сме в една усложнена обстановка, виждате, че обучението на учениците продължава. Виждате, че в момента имаме и върнати ученици, които са в училището. Сутринта в вашия репортаж, който беше и от 27 училище в София и от училище в Пловдив, виждате, че желанието на учители, на родители, на ученици и децата да продължат учебния процес, децата искат да бъдат присъствено в училището, така че няма основание да се отлага външното оценяване. Въпросът е дали е премерен риск да се събират на едно място толкова много деца от различни паралелки, както се правят и изпитите. Mm-hmm. Защото в крайна сметка, например, за извънкласните дейности, това е пречката да се извърши, защото ще се събират деца от различни класове.
ще бъде създадена достатъчно добра организация и достатъчно сигурна среда, така че да се запази здравето на учениците в училищата. Директорите имат опита вече и мисля, че нямаме основания за тревога. Добре, благодаря ви. Надяваме се, че ще бъде добре организирано, ако в крайна сметка се върви към този вариант и този път да не бъдат отлагани тези изпити. Новините в 8, след това ще говорим за политика в нашето предаване. Добро утро, уважаеми зрители, на тези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Казах вече, ще коментираме политика в следващите минути. Политическия пъзел преди изборите. Кой как го реди в момента? Анализът в студиото ще е на професор Антуанета Христова и доцент Татяна Бороджиева. Здравейте. Добре дошли. Нека да започнем с коалициите, които сега се оформят. И някои, които са особено любопитни за анализ. Изправи се мутри вън на Майя Манолова и отровното трио и най-младата патриотична коалиция на ФСБ Воля. На принципна основа казва, че са тези коалиции. На каква принципна основа? Сега, за първата, ако ме питате, една по една, там, да. Майя Манолова, отровното трио. Има една принципна основа, която е очевидна и тя анти-ГЕРБ основата. По принцип, тогава, когато създаваш конструкция, която е анти, а вътре някак си не са разказани още за какво си за и как ще постигнеш това, за което си за, е доста притеснително, да не кажа обречено това да не те разберат много голяма част от хората. Освен това, нещо много важно искам да подчертая. За мен тези, които са избиратели на тази коалиция, които в момента се регистрират от социологията, са хора, които в много голяма степен подкрепят Майя Манолова, харесват я, не забелязват негативната кампания, която е имало срещу нея или пък информация за нея. Като в същото време, точно обратното, изключително не одобряват триото. А в своята комбинация Майя Манолова, за съжаление, в тази коалиция ще се наложи да мъкне на нежните си рамене цялата тази голяма компания, която ще се опита да преодолее 4%-овата бариера. Съгласен съм с доцент Бороджиева, защото все пак казваме на основа анти, но така беше и на протестите, нали? Тези партии бяха там. Вижте, основата анти в предизборна кампания, защото все пак всичко се определя от контекста в политическите процеси, е много силна тогава, когато прави и показва и алтернативата. Най-малкото, сега колко време ще имат да си развият позитивната кампания, аз не зная, зависи как ще подходят в тази коалиция, но много е важно хората да видят бъдещото управление през тази коалиция. Това достатъчно ще говори, защото когато казваш анти, винаги трябва да покажеш какво всъщност ще последва, след като се изчисти това анти. Що се отнася до другата коалиция, тя е направена на по-друга основа. Не ФСБ Воля. Да. Тя е направена по-скоро на една патриотично-популистка основа, според мен, която чисто идейно или ценностно по-лесно може да се обедини. Освен това, припомнят се обикновено критиките на Марешки към Борисов. Сега няма да припомням по-стари времена от типа на... Към Валери Симеонов. Към Валери Симеонов, извинявам се. Няма да припомням по-стари времена, когато Яни Янев, помниме какво му беше кампанията, как ще реже главата на корупцията, в този смисъл и на Борисов, пък след това беше с него. Това не е ново за политически живот в България и не ми се струва, че тряска българските избиратели. Така че там, струва ми, тази коалиция ще се насочи към гласовете патриотичните и популистките. Виждаме вече и рекламата, как беше, не казусът Марешки, ами ефектът Марешки. Сигурно сте ги виждали тези билбордове. Така че ще се залага на тези... Но не изненадаха ли дори симпатизантите си с тази коалиция?
Аз си мисля, че темата на къде е тръгнал Марешки доста отдавна е очевидна в политическото пространство при анализаторите. Той много отдавна проявява ревност към патриотичната тематика. И забележете, че при него имаше една атака срещу коалицията, която е в управление, защото той претендираше, че може да го прави това нещо по-добре от тях. В момента, значи това е едната причина. Едната причина, че на него му трябваше такъв вид добавяне на нюансите към политическата му идентификация. Втората е прагматичност. Аз там случая не го наричам толкова популизъм, колкото прагматичност. Тъй като той показва нещо, което прави, случая с горивата, с аптеките и смята, че по този начин може да бъде полезен на хората и че може да даде решение и в други сфери. По принцип, това е коалиция, която е и в някаква степен, извън тези аргументи, принудителна. Тъй като и двамата в момента социологата не им дава самостоятелно добри резултати и естествено, че търсят решение. Но това е пак пътя на прагматиката. Затова, ако мене ме питате, аз за мен ми е любопитно. Допускам даже доста добра мобилизация на избирателите на НФСБ от една страна и на Марешки, за да мина 4%-овата бариера. Ако се върнем на това, което бяхте казали за коалицията на отровното трио с Майя Манолова, сега в тази коалиция, НФСБ, Воля, кой кого ще дърпа? Там, значи, моето впечатление е малко от изследвания. Там толкова нямам конкретни впечатления, но ми се струва, че те не си тежат. Те не си тежат. Защото, слушахте ли вчера какво каза Валери Симеонов? И двамата сме бизнесмени и се разбираме. Имаме този начин на мислене. Можеме да преодолееме старите препятствия. В другия случай имаме емоционален вот. Когато имаш емоционално харесване или отхвърляне, между другото, резултатите и наблюденията ми показват, че тази още веднъж, че тези хора, които излязаха на улицата, въобще не са идентични. Те не са еднотипни. Те не споделят харесванията си по един и същи начин, за да могат да застанат зад един и същи човек. Но в конкретния случай ще има голям компромис и ми се струва, че на Майя Манолова просто ще бъде малко по-трудно. Но когато говорим за НФСБ, не беше ли това някакъв вид и отчаян ход, след като ВМРО просто каза, че не иска да се коалира с тях предизборно? Вижте, не бива да забравяме все пак, че НФСБ на миналите избори постигна един много приличен резултат, много сериозен резултат. Така че аз не знам кой ще, в крайна сметка, като свършат изборите, за кого ще говорим за отчаяни ходове. Тепърва и ВМРО... И ние сме си добре така сами. Ами, те имат самочувствието, особено от европейската кампанията на европейските избори. Но всяка кампания, не само на теория, но и на практика, е абсолютно различна. Контекстът е различен и нейната направа трябва да е различна. Така че аз очаквам от партиите, които започват кампанията и ще водят битката, действително да покажат доста повече информирани решения, които ще взимат. Не само гражданите да ги се обръщаме към тях за информираното решение, но и партиите да правят информирани решения. Тоест малко повече да се опитат, да разберат, да осъзнаят не просто разликата във времето, не просто разликата в ситуацията, която налага промяна в кампанията, но разликата в самите избиратели. В самите избиратели. Да, за това ви питах на каква основа, защото избирателите на Воля дали се са същите, които са на НФСБ или обратното, на Майя Манолова. Това, което се опитваме да кажем, доколкото разбирам, нямаме противоречие с професор Христова, е, че двете партии, Воля и НФСБ, имат своите избиратели, които нямат сблъсък помежду си. Те нямат, може би нямат особено отношение, но нямат и никакво негативно. Докато в първата коалиция имаме Манолова, която има своите избиратели, има своите буквално фенове. Тук говорим за една много силна емоционална връзка с този политик. Благодарение, разбира се, до годините на омбудсман. Да. Това е едно друго отношение към политика. Възприемането, според мен, на госпожа Манолова е, че това е човека, който застава и се бори и се бие за нашите проблеми. Нещо, което го няма почти към другите политици. Но и много анализатори видяха в решението на ВМРО да се кандидатират сами да излязат на тези избори, именно да оглавят патриотичното пространство. Сега кой го оглави тогава?
Винаги съм смятала, че когато идват избори, тогава, когато една формация мисли, че може да влезе в парламента самостоятелно, това е силен ход. Това е много силен ход, показва самочувствие и показва на второ място претенцията на нейните членове за място в листите. Не забравяйте, че в една коалиция винаги местата почват да бъдат доста сериозно разпределени между участниците вътре. В конкретния случай ВМРО се опитва да удовлетвори хората си по места и забележете, това им беше аргумента. Един от основните аргументи беше, че нашите членове по места поискаха да се явим самостоятелно. И тази ревност към правенето на листите е характеристика за всички политически партии в предизборна кампания с шанс за парламент. Ако мога да добавя още един момент. Вижте, вота патриотичния е ограничено количество. Нараснаха апетитите към този вот, нараснаха субектите, които се борят за този вот, и тази кампания ще бъде много любопитна от гледна точка на вашия въпрос. Аз нямам отговор на този въпрос, кой в крайна сметка ще оглави. Имам такова едно чувство, че това ще е Слави Трифонов и неговата партия, но дали ще е така, не мога да ви кажа. Да, нека да поговорим и за Слави Трифонов и неговата партия, защото те за предизборни коалиции, естествено, за момента поне не говорят, но пък отвориха вратата, евентуално за след това в Народното събрание, при три условия, ако се приемат те. Мажоритарен вот, електронно гласове, вече да не ги изберем знаец. И това е лев, партийна субсидия и прочие. Тогава ще има ли някой, който да каже, добре, ние сме за това, нека да се коалираме с вас? Или те ще се останат сами? Мнението ми е, че Слави Трифонов има поне два пътя в... така, му се откриват. И тези два пътя зависят изключително много от собствената му самооценка след 4 април, за това дали той увеличава енергията или напротив, резултатите ще му покажат, че леко се е заблуждавал за размера на подкрепата. За това, защото все още ние не знаем колко човека ще излязат да гласуват от тези, които са заявили. А профила на гласоподавателите на Слави Трифонов не са типичните гласуващи. Това са повече хора от така наречената субкултура, която харесва. Неговата музика, млади хора. А младите хора, знаете, че не са много активни на избори. Сега, моята хипотеза е, че ако той види енергия, самостоятелност, и че наистина хората са му излезли и той има подкрепа, то сериозният му път е да запази независимост, да не влезе в никакви коалиции и да изчака следващи парламентарни избори, които могат да бъдат много по-скорошни или по-отдалечени, за да прецени какво прави със себе си от тук нататъка. Тоест да се опита да засили още повече енергията. Втория вариант, ако види, че нещата не са така, то да се ориентира с коя коалиция управляваща съответно, може да реализира тези обещания и тези идеи, която ще бъде в управленска позиция. Честно казано, още от дебатите след референдума, защото това в голяма степен са въпросите на референдума, политологичната асоциация имаме позиция, часове наред се опитахме да обясняваме какви ще бъдат ефектите при едни такива решения. Честно да ви кажа, аз лично не виждам смисъл да, от това 90-та година да се опитваме да правиме всичко, което се случи, всички тези трансформации в държавата, след като ще се връщаме към начин на избор на парламента, какъвто беше по времето на Тодор Живков. И ефектът от това нещо ще бъде двупартийна система. Защото просто в политиката имате едни правила, принципи, канони, логика и тенденции, които раждат определени резултати. Абсолютният мажоритарен вот ражда двупартийни системи. Това е положението и сега. Разбира се, че не, партията... Лошо. Не, няма лошо. Не, лошо. Аз лично казвам, че някакси не го разбирам. Пък сега лошо ли е, добро ли е, ще си преценяват и гражданите, и партиите. Но партията на господин Трифонов в този смисъл би могла спокойно да се опъти и да си прави политическо харакири, като подготвя своето изчезване с въвеждането и условията да се въведе абсолютно мажоритарен вот. Защото това дава предимство и абсолютно предимство, неотменимо и необоримо предимство на първите две партии. Нека да поговорим сега и за тях.
Сами изолирани ли останаха в края на мандата ГЕРБ и всъщност сега можем ли да видим вече пробваната формула коалиция с СДС или ще се пробват и на тези избори сами? Аз си мисля, че тази формула става все по-устойчива. В този смисъл допускам, че ще се яват с СДС. Ако ме питате, на СДС му трябва повече засилване на присъствието, за да могат да бъдат по-полезни в присъствие, идентификация и, както се казва, полза към център-дясното пространство. Сега, ГЕРБ има доста голям, от една страна, погледнато негатив от това, че всички са срещу него и се усети като притиснат във ъгъла в един определен момент, но има и позитив. Защо? Защото когато човек бива притиснат във ъгъла, знаете, че той мобилизира всичко, за да може да се противопостави в един определен момент и да оцелее. Така можем да си обясним това, че в момента почти на 100%, да не е на 100%, а на 95% избирателите на ГЕРБ са мобилизирани за изборите. Докато това... Разплаща ли това доверие някъде изказването на Цветан Цветанов, неговата партия? Не. Струва ми се, че поведението на Цветан Цветанов и посланията му много повече се възприемат като прочистване, отколкото като заплаха за ГЕРБ. Така че не смятам. До ГЕРБ има интерес да се яви самостоятелно. Те винаги са се явявали самостоятелно. И вече формулата след това ще реши какво могат да направят. В зависимост от това дали са първа или втора политическа сила. Но моята хипотеза е, че малко е вероятно лесно да се откажат от възможността да сформират правителство. Изчистиха ли имиджа си от протестите лятото и заобщо негативните неща, които и пандемията донесе на това управление? Много е малко времето. Имидж нито се създава, нито се чисти за толкова кратко време. Минимум е поне 6 месеца. В подобна динамична обстановка обаче, в която много често се сменят тенденции, много бързо възникват и изчезват различни ситуации, тя е от полза за за краткотрайността и на ефектите върху имиджа, както разрушителните, но за съжаление така и положителните. Така че от една страна изглежда удобно за партия, но всъщност е много трудно, защото моето впечатление е, че ГЕРБ се опитва да изградят позитивен имидж за себе си, което е логично в политическата комуникация. Ти си човека, който или партията ти трябва да си произведе позитивното послание, защото всички други те критикуват, както и ти критикуваш останали. Вие сте опоненти в една предизборна кампания. За това е необходимо малко повече време, отколкото му се наложи да има ГЕРБ. И виждате, че с много така решителни мерки ГЕРБ тръгна. Почваме от бюджета, който така драстично различен все пак от бюджетите, които ГЕРБ предлагаше до този момент. Те, разбира се, го обясниха с тази финансова стабилност, приемането ни там в чакалната, както се казва, и така нататък. Но факт е, че това се случи. И отговора пък на БСП беше, че няма да гласуват един предизборен бюджет, като в същото време постоянно се апелира да се премахне бедността, да се фокусираме върху проблема на хората за парите и така нататък. Тоест, веднага битката между първите две водещи партии се изрази в това, като огледални реакции се получаваха, което пък не даде възможност БСП да се открои като альтернатива. И вижте какво се случва. Малко за БСП, въпреки че доцент Буруджиева, вие сте в малко деликатна ситуация. Искате ли и това да кажем няколко думи за това дело, което се води срещу вас? Аз бих искала да кажа само 2-3 изречения, понеже попитахте за господин Цветан Цветанов. Явно политическия лидер, който следва стъпките, примера и действията на господин Цветанов, е госпожа Корнелия Нинова, защото единственият политик досега, който ми е известен от този ранг да съди политолог, това е господин Цветан Цветанов, който е съдил 2019 година колегата Мария Пиргова. Там делото е завършило. Благодарение на това дело и на всичко, което на мен ми се е случило в живота, аз имам абсолютно увереност в независимостта и решенията на българския съд, но бих казала първо, че очаквам реакцията на българските политици. Всички сега пред избори обясняват какви демократи са и каква страхотна демокрация ще ни създадат.
Искам да видя и да оценя, не просто аз, предполагам, че всичките ми колеги политолози, тъй като риска е да не може да се изпълняваме професията, защото мене ме съдят за мнения и анализи като политолог. Искам да видя всички тези политици как се отнасят към подобни практики. Разбира се, аз ще сезирам и всички парламентарни групи в Европейския парламент. Очаквам най-вече реакцията на европейските социалисти. Това ли са демократичните практики и това ли са заниманията на един ляв лидер, при положение, особено в България, хората имат толкова много проблеми, а БСП има проблема да се превърне в алтернатива. То по принцип около БСП напоследък се говори освен за политики и за проблеми. Та къде се разконцентрира или се концентрира в момента? Извинявайте, ние само говорим за политики. Аз очаквам най-накрая да чуя и да видя политиките на БСП, за да мога да коментирам тях, защото на мен това ми е работата. А не само действията и приказките на политиците да коментираме. Професор Христова, и от вас изречение. Много е. Това, което коментираме в момента, е изключително притеснително. Затова, защото нас ни каните за да даваме анализи, което означава, че от тук нататък журналистите и медиите могат да се притесняват, а и хората, които идват тук да говорят, какво ще кажат и няма да бъдат коректни. Няма да бъдат коректни към истината. Да, когато са политически анализите, не би трябвало да е разбира никакъв се, проблем. Няма да бъдат коректни към истината. Това е нещо много важно. И няма да могат да прилагат професията си. Това е ограничаване свободата на словото, ограничаване правото да прилагаш професията си, което мене изключително много ме притеснява в България 2021 година. Но надявам се този случай да бъде наистина достатъчно мъдро възприет, да има рефлексия към него. Но относно БСП, проблема на БСП е, че ето такива неща доминират публичното пространство. Вместо да говорим наистина за възможността БСП да се превърне в алтернатива, тъй като реално погледнато това е по-голямата опозиция на ГЕРБ. Реално погледнато това е втората по проценти политическа сила. Затова смисълът е да се прави позитивна кампания, отново ще се върна към това, а не постоянно да излиза информация за вътрешни конфликти, противоречия. Медиите са пълни с това и такъв тип на практика твърде, аз го нарека даже тоталитарен подход. Да не говорим, че предизборната кампания все още официално не е стартирала, така че очевидно интересното те първа предстои. Защото е много важно да правим разлика. Дали човек е говорил срещу личността и неговото семейни проблеми, или някакви други проблеми, или пък е говорил във връзка с политическите процеси. Аз от това направих тази оговорка. В студията ни, по принцип така би трябвало да бъде, вас ви викаме като анализатори, коментатори на политически процеси и политики, като нищо друго. Вижте, хората могат да прочитат нашите участия, са абсолютно публични и дори могат да преценят. Да. Госпожа Нинова е засегната за собствената си репутация, пък аз съм коментирал, включително и заглавието е написал, за репутацията на БСП. Сега, добре. Кой как се изживява, аз не мога да отговарям за това нещо. Може би и от нея трябва да има някакво обяснение, ако тя прецени. Може би трябва да се призове всички анализатори да не говорят за БСП. Това не е добра идея, по принцип, защото все пак за нашите зрители трябва да има коментар за всички политически партии и сили. Това е въпрос на този разговор. Да бъдете съдени, огромен. Благодаря ви за този анализ тук. Отиваме сега обаче в Пловдив, защото район от нагребната база е новото място в града, където нощем се правят незаконни автомобилни гонки и дрифтове. В общината са постъпили многобройни сигнали, а службите се заканиха, че ще глобяват всички нарушители. Какви мерки ще бъдат взети? И сега ще ни каже Нели Ангелова. Добро утро. Здравейте, намираме се точно от мястото, което в последните дни се използва точно за такива дрифтове и незаконни гонки. Сега нашият оператор ще ви покаже следите, които все още личат на мястото. А по време на нашето включване всъщност ще видите най-важното и ще чуете видео, което е заснето в 4 часа сутринта, за да може да се ориентират и нашите зрители каква е атмосферата тук нощем в една част на Пловдив, която е много зелена, много спокойна и много предпочитана за почивка от пловдивчани и гостите на града. С нас е Ванко Иванов, който живее тук в зоната и всъщност може да ни разкажете от първо лице в каква обстановка живеете в последните месеци. Доволен съм от това, че медиите вече проявиха интерес към нашите неволи, тъй като те продължават повече от година, всяка вечер.
Можете да си представите на каква жестока депресия сме изпаднали всички именно това, понеже се, хората вече не се доспиват. Това, тези неща се случват в 2 часа, в 3 часа през нощта. Колко души се събират тук? Обикновено около стотина като цяло, но хората, които са дрифтерите, те са 10-15 човека с мотори и с автомобили. Тези автомобили нямат аспух. Знаете какви шумове си получават. Моторите на задна гума, ви показахте долу какви следи оставят. И всичко това нещо може да си представите. Аз мога да ви предоставя също клипове, които... Нашите зрители в момента виждат един такъв. Виждат такъв клип. Да, това е добре, защото няма лошо младите хора наистина да се събират точно в такова време на пандемия. Те имат нужда от социални контакти, но до 22 часа нормалните хора идват тук, разхождат се и след това вече всеки си прибира и пази спокойствие за останалите граждани. Както тя да има взаимно уважение в едно общество, има изградени правила. Ако тези правила не се спазват, тогава това общество не е организирано както трябва, както на Запад. Винаги казваме, там хората имат правила, за това живеят добре. С нас е Виолета Вълчева, която работи тук в близкия обект. Тази нощ спахте ли спокойно? Тази нощ отново не спахме спокойно, защото вече решавайки проблема в тази зона на паркинга, в момента проблем е по улица Свети Валентин и пред самия централен вход на хотела. Но със съдействието на община Пловдив и с органите на МВР се надяваме в скоро време този проблем по тази отсечка да бъде решен. Наистина шума е неописуем. Множество оплаквания, постоянни оплаквания от гостите на хотела. Вие подавали ли сте сигнали? Да, всяка вечер подаваме сигнали. Подавали сме оплаквания, жалби към различни институции и наистина се радваме, че вече има такава реакция от страна на общината и от органите на МВР. Нека да включим и господин Чонов, който е заместник-кмет в община Пловдив и всъщност повод да сме тук е и знакът, който е монтиран, една от мерките, която е взела община Пловдив. Здравейте! Здравейте! Следствие на множеството сигнали беше взето решение съвместно с Пътна полиция и на нашия експертен съвет да бъдат поставени допълнителни знаци Б27, които забраняват престоя паркирането в зоната с указателни табели, че те действат от 22 до 06. Вече се забелязват всъщност ефекта от този знак, но дрифтаджиите са се преместили от другата страна на улицата. Да, поставянето на знаците дава възможност на контролните органи, в случая МВР, да налагат необходимите санкции. До сега нямаше такива знаци. Ще бъде изградено и допълнително видеонаблюдение и осветление на района. А иначе по тази улица насочили сме с колегите, ще изготвим един проект за така наречените изкуствени неравности, полегнали полицаи, които да ограничават допълнително скоростта на преминаващите, както и осветяване допълнително на самата улица. Добре, че се взимат мерки, но нашите зрители сигурно се чудят, има ли нарушители предвид, че хората тук твърдят, че се случва от месеци такова събиране на коли. Има ли установени лица, които са участвали? Здравейте на инспектор Ботю Гергинов от КАТ Пътна полиция. Добро утро! За последните няколко дни реагирахме на 3 сигнала. Един от сигналите беше на паркинг на голям хранителен магазин. Другите 2 наши реакции бяха именно на това място, като бяха установени общо 174 моторни превозни средства, които изчакваха на тези места. Бяха установени и проверени общо 275 лица. Като характерно, че бяха установени 18 моторни превозни средства с техническа неисправност или промени по тези моторни превозни средства и беше прекратена тяхната регистрация. Бяха установени и 4 криминално проявени лица, както и едно лице, водач, което беше с установена употреба на упойващи наркотични вещества. Реагираме и ще реагираме, подчертавам, на всеки сигнал. Тогава, когато е необходимо, ще използваме всички законови средства за придобиване на такава информация. Тези проверки продължават не само тематично, но искам да отбележа, че при всеки сигнал
ще реагираме незабавно с наличните полицейски сили. Благодаря ви много за тази информация. На финала да припомним каква е санкцията за участие в такъв тип мероприятия, които са с голяма доза адреналин, но и опасни и неприятни за хората в района. 3000 лева и една година лишаване от право за управление на моторно превозно средство при установено участие или организация в подобно състезание, така наречена гонка. Благодаря ви много за тази информация. Разбрахте и чухте всъщност от хората в района каква е ситуацията и чухте от представителите на властта какви мерки са взети и какво предстои от тук нататък. Ние също продължаваме да следим темата. Благодаря ти, Нели. А сега към нещо друго, което проследяваме в нашия ефир. Между другото, за което ви питаме и в анкетата ни днес, именно спазват ли се противоепидемичните мерки в градския транспорт. Защото вчера ви показахме голямо струпване на пътници, именно в час пик рано сутрин, които чака да се качат в автобус. Номер 67 беше конкретния случай. А когато влизат вътре в автобуса, не може по никакъв начин да се говори за дистанция от метър и половина. В разписанието на автобуса ли е проблема и всъщност има ли решение, питаме Стела Илиева. Здравей! Добро утро! Намираме се на същата спирка на автобуса 67. На тази спирка всъщност преминават още 4 автобуса. Както можете да видите, в момента зад мен няма особено голямо струпване на пътници тази сутрин. Какъв е бил проблема вчера и всъщност има ли някакъв проблем с разписанието, че се получило такова струпване в прикачването в автобуса и в самия автобус? Сега ще ни отговори Лъчезар Пеков от Центъра за градска мобилност. Добро утро! Добро утро на зрителите на Българската национална телевизия. Център за градска мобилност и ние следиме непрекъснато пътникопотока и там, където е необходимо, правиме съответните анализи. Специално тук за тази спирка, както видяхте и вие от сутринта, не повече от 15 на 20 души имаше, които се... Преди 5 минути бяха малко повече, но пак не се получи струпване в автобуса. Абсолютно, да. Пак не се случи струпване в автобуса. Значи ние наблюдаваме тези неща. Възможно е някакъв пик в този момент, в този час да е имало от пътникопоток, който няма аналог и няма обяснение, защото по принцип по време на пандемията при нас пътникопотока спадна изключително много, с повече от 75%. Въпреки това, ние спазваме абсолютно всички противоепидемични мерки и общественият транспорт през цялата година и до момента продължи да се движи в пълния си обем. Като там, където има необходимост, даже ние сме правили и увеличаване на колите. Също така по линия 67, може би горе-долу преди около година, по наши наблюдения, ние вдигнахме 2 коли по тази линия и свалихме интервала на движение на 10 минути. През тази спирка минават 5 различни линии, като средно около 3-4 минути има автобус, който да мине и може да обслужи хората в посока Студентски град и Симеоново. Тоест, има ли някакъв проблем с разписанието на автобуса? Не, към момента проблем с разписанието на автобуса няма. Просто това е, може би, моментен пик на пътникопоток, който ние не сме наблюдавали, а и вие видяхте също, че няма такъв проблем, както ми показахте. Съответно, ние спазваме, както казах, всички мерки за дезинфекция. Какви мерки се взимат до момента? Към момента се спазват абсолютно всички мерки, които са предписани от министъра на здравеопазването и по заповедта на кмета на Столична община. Като всички повърхности в обществения транспорт се дезинфекцират минимум 2 пъти. Ние съблюдаваме за това нещо. Правиме периодични проверки на транспортните оператори. В гласовото оповестяване, пътническата информация в самите превозни средства напомняме на гражданите при всяка една спирка да се използват маски за еднократна и многократна употреба, които да покриват носа и лицето. Общественият транспорт в София е изключително безопасен и от страна на заразяване с коронавирус. Също така, извиняйте, не се чува, че малко... Мислите ли в момента да пуснете още няколко автобуса в час пик, не само за този район? Правиме наблюдение на абсолютно всички линии. Гледаме, в крайна сметка, те са 118 линии в целият градски транспорт на земен. Следиме ги постоянно, като съответно събираме данни и ги предоставяме на кризисния щаб в Столична община.
за да се вземат адекватните решения. Колко екипа правят проверките? Значи всеки ден имаме поне 6 екипа, които правят проверки на определени места. Съответно, вие също като телевизия сте показвали наши проверки съвместно с СДВР, с полицията за носене на маски. Като бих искал да подчертая, че нашите служители при проверки на уредовността на пътниците, те нямат право да налагат санкции по закона за здравето. Те приканват гражданите и ги подсещат да бъдат по-активни в тази насока, да се пазим взаимно. Защото в крайна сметка, аз като се пазя, пазя и този до мен. Просто нека да се пазим взаимно. Преди няколко минути разбрахме, че сутринта рано е имало проблем с информационните табла на спирките. Решение този проблем в момента виждаме, че всъщност на тази спирка то си работи. Какъв е бил проблем? Да, наистина имахме технически проблем, който колегите отстраняваха. И съответно вече, както виждате на тази спирка, започват поетапно да се възстановява информацията в нормалния си обем. Надявам се във всички спирки до час, може би, да се възстанови цялата комуникация и таблата да започват да работят в нормалния си обем и информация. Благодаря ви. Моля. Чухте какво каза представител на Центъра за градска мобилност. До момента се опитват да спазват всички мерки, продължават проверките в автобусите за носене на маска на пътниците. Това е от тук, колеги, към вас. Благодаря ти, Стела. Опитват се, но няма как това да се случи. Всички знаят, които ползват градския транспорт и метрото и автобусите, че спазването на дистанция, особено в сутрешните часове, е абсолютно невъзможно. Но за вируса, неговото разпространение и хода ще говорим в следващите минути, заедно с епидемиологът професор Мира Кожухарова. Добро утро, здравейте. Съгласна сте с мен, невъзможно е в градския транспорт да спазват мерки, нали? Още повече, че тази линия, която видяхме, аз ползвам от време на време, тя е изключително нередовна. Да, поне от това могат да направят нещо от общината. Между другото, това питахме и нашите зрители. Ако колегите сега са готови, нека да видим и как вървят гласуванията, но ние с вас и коментирахме, че най-вероятно е ясен отговор на въпроса. Спазват ли се? Не се спазват. Доколкото може, бих казала. Доколкото може, да. То въпросът е да се спазват и на другите места, обаче, не само в градския транспорт. Достатъчни са мерките, които в момента са предвидени. Що се отнася до разпространеното твърдение, че новите щамове се разпространяват и по-лесно? Към момента няма точно научни доказателства за тази хипотеза. Просто моето епидемиологично виждане е, че пандемията следва своя естествен ход, който при всички пандемии до сега се е изразявал в няколко последователни вълни. Така че не виждам никакви основания за отново раздухване на паника сред хората. Да, много е важно да направим това уточнение от вашата експертна гледна точка, защото веднага се заговори, че става и по-опасен вирус, така ли? Към момента поне няма такава информация от болниците в България, пък и в другите страни. Фактически в Испания третата вълна вече премина, тя надолу и няма такава информация. Става дума за едно остро респираторно заболяване, което е ново за хората и затова се разпространява като пандемия, която във всички случаи ще следва своя естествен ход, но в това няма нищо безпокоително. Човечеството се е срещало с пандемии и е оживявало. Да, но когато говорим за това, че не за първи път се среща с подобен вирус, предаван по въздушно капков път и прочее, защо тогава една година медицината не може да се справи? Или? Защото всъщност вашия въпрос показва защо. С пандемията ние не можем да се справим в смисъл да я ликвидираме. Даже ми прави впечатление известната еволюция, бих казала, в изказванията на госпожа Меркел, която в общи линии в скоби бих казала, че ме учудва. Тя целеше, въвеждайки страшни мерки в Германия в началото на пандемията, да ликвидира вируса и да ликвидира пандемията. И много се чудя, нямаше ли един епидемиолог немски, аз знам, че имат, да й каже, че тя не може да ликвидира пандемията. Сега казва, чака ни трета вълна, трябва да засилим мерките, за да я отслабим. Това е малко по-малко амбициозно, но общо заето по време на пандемия, по време на епидемия от дихателна инфекция е важно да концентрираме нашите обращения към хората, които са изложени на висок риск от тежко заболяване и от смърт. Тези хора трябва да се пазят наистина. И в общи линии това е разумното поведение. Абсолютно неразумно е да се плаши обществото като цяло.
Тогава как се обяснявате, че на фона на затягащите се мерки в Европа, там наистина има доста тревожни факти с разпространението, а в България, когато сме доста по-либерални, не сме чак толкова зле май? В България към момента е предостатъчно това, което се прави. Радвам се, че започва и присъственото обучение на учениците, което прекъсването на което според мен е грешка в света и в България. Далеч съм от мисълта, че в България правим някакви неща свръх, напротив, както вие казахте, не са свръх. Те са в голямата си част копирани от света, но света се държи неадекватно от епидемиологична гледна точка. Тези мерки, за които вие споменахте, всъщност факта, че пандемията продължава да се разпространява, че приключи трета вълна в Испания и в някои от другите западноевропейски страни, предстои, увеличава се заболеваемостта, а там мерките са много строги, специално за Испания имаме информация, показва, че тези мерки могат да бъдат частично ефективни и всъщност те са полезни, когато се прилагат по отношение на рисковите хора. По отношение на цялото общество полза няма, да не отивам по-далече да кажа, че в някои сфери има и вреда. Къде е тази граница, професор Кожухарова, между всяването на паниката и реалните предупреждения за да се пазим? Предупреждението е нещо хубаво. Плашенето е опасно. Между другото, в медицинската литература се появиха вече плахи съобщения, че може би трябва да престане общественото здраве да плаши обществото, защото има примери, когато плашенето е имало някакъв частичен ефект, да речем по отношение на тютюнопушенето, но следващия момент плашенето по отношение на разпространението на СПИН, на ХИВ, е имало негативен ефект и тогава обращенията към хората са се променили. Та сега започнаха да излизат някакви анализи, че като че ли се премина границата. Трябва да ви кажа, че аз съм човек, който обича реда. Но думата спазване, дисциплина, вече ми идва прекалено много. След като на мен ми идва прекалено много, мисля, че на младите хора и на обществото съвсем им е писнало. Така че трябва по-умерено да се говори. Между другото, тогава хората повече ще не вярват. Да, но като казвате младите хора, и доста млади хора също се разболяха. Някои от тях дори загубиха битката с вируса. Някои казаха, няма ли са никакви здравословни проблеми. Така е, това. Така е. При епидемия, опасен при пандемия... Опасен вирус ли е тогава COVID-19? Така възможно е да се случи. Възможно е да се случи, но така или иначе делът на тези млади хора е много малък в сравнение с голямата група хора, които са изкарали тежко или някои дори не са успели да изкарат това заболяване. Това са хора с увреждания, с хронични заболявания и старите хора. Така че хубаво е в цялата тази тежка ситуация, че пандемията не засегна децата и практически не засегна младите хора. Би било много по-страшно, ако беше обратното. Да, но аз ви опитах дали е опасен COVID-19 и на фона на това, че и науката тръгна първо да търси ваксина, а не лекарство. Това има ли логика? Би трябвало паралелно да върват нещата и между другото търсенето на ваксина, изработването на ваксина показва, че пак сме заложили на една хипотеза, която не е най-правилната вероятно била. Защото това е вирус, който търпи големи промени. Тук аналогията с грипните вируси е абсолютно правомерна. При грипните вируси е известно, че не може да се създаде колективен имунитет с вакцинация, защото те се променят всяка година. Така че усилията са насочени към най-рисковите групи от населението, започвайки от малки деца до стари хора, но все пак има някои групи, някои заболявания, които създават по-голям риск. А тук разчитахме, че ще се изработи една стабилна ваксина срещу един стабилен вирус, който никога вече няма да се промени. И когато се вакцинираме всичките, то ще вземе и да изчезне, може би. Всъщност, живота показа, че нещата не са така. Живота потвърди една историческа истина, историческа информация, налична в епидемиологията, така че ако си бяха направили труда новите епидемиолози в кривички да прочитат няколко стари учебника, може би щяха да бъдат малко по-умерени. Така че ваксините са нещо много хубаво, нещо много важно. Има вече такива изявления, че вероятно ще се мине към една доза. Ръководителя на Янсен каза, че те минават към една доза на ваксина, която ще се променя вероятно всяка година с оглед на изменчивостта на вируса. Тоест, едни имунизационни програми, каквито има по отношение на грипа, трябва да бъдат въведени. В същото време има хора, които боледуват тежко. Не казвам, че това заболяване просто трябва да бъде пренебрегнато и изобщо не стоят така нещата. Трябва да има и лечение. Това, което имаме срещу грипа, за съжаление, доста късно се появиха тези препарати, но има Тамифу, има Реленца и колегите клиницисти знаят, че един грип
могат да го лекуват със специфично антивирусно вещество. Така че важно е да се хвърлят част от усилията, насочени към ваксини, към изработване на специфични антивирусни препарати и тогава вече ще можем да бъдем спокойни. И си мисля, че може би ще бъдем по-спокойни, ако проследяваме броя на заболелите хора, броя на хората, които имат нужда от лечение в болница, броя на тези, които са с тежки форми. Проследявайки огромния брой изследвания и положителни резултати, ние фактически не получаваме нищо, освен една голяма част от населението, стрес, който във всички случаи не е полезен. Да, тази статистика винаги сме казвали, че е важно да има и анализ върху нея. Защо казваме всички тези числа дневна база, за да може все пак и хората да се ориентират. Продължавам да се чудя защо ги казвам. Като ги казваме и за лечението, ставаше дума вече и за това, че кръвната плазма е сочена като една от причинителите и на повечето мутации в последно време. Даряването на кръвна плазма, има ли нещо такова? Сега аз не съм клиницист и може би не е редно да коментирам тези неща. По принцип, мутациите в вирусите, особено респираторните, особено РНК-овите вируси, обикновено възникват под влияние на създаване на колективен имунитет. Хората си изграждат невъзприемчивост към този вирус и той хитро казва, о, добре, аз ще се променя съвсем маничко, така че да заобиколя твоя имунитет, което го знаем много добре от грипа. Така че лечението с антитела по принцип би могло в известна степен, но аз по-скоро си мисля, че относително широкото разпространение на този вирус и създаването на имунитет от хората, които се срещали с него, е движещия момент. Поне при другите заразни заболявания, така. Не мисля, че тук кръвната плазма някаква особена роля играе. Като казвате за груповия имунитет, колективния имунитет, а ние близо ли сме изобщо да говорим за такъв в България? Доста хора минаха през COVID-19. Във всички случаи, да, но виждаме, че започва да се появяват мутации. Някои от тези мутации се диагностицират и в България. Груповия имунитет се създава чрез преболедуване, срещане с вируса и също така чрез ваксина. Към момента ваксините, които се прилагат в България, първо са в много малко хора са обхванати и на второ място те са към първия вариант на коронавируса. Остава да видим доколко тези ваксини биха били ефективни по отношение на мутациите и май няма да са много ефективни, съдейки по изявления на производители и на генералния директор на Световната здравна организация. Може би ще трябва да се преправят, както се казва. И на финала на нашия разговор, професор Кожухарова, има ли възможност изобщо човек да не се зарази? Въобще да не се зарази? Да, от COVID-19. Да. Защото се ползва или ще преболедуваш, или ще се вакцинираш. Така или иначе ще поминеш през този път. Преболедуването може да мине толкова леко, че да всъщност да не бъде забелязано, но винаги има хора, които не се разболяват. Заразните заболявания, колкото и да са заразни, никога не засягат цялото общество. Благодаря ви много. Надявам се, че с този разговор малко успокоихме хората. Да се търси баланса в разговора и винаги важно да не се паникьосваме, а да бъдем разумни в крайна сметка с информиран избор. Благодаря ви много. С оптимизъм, надявам се, ще продължим и с нещо, което ще се случи утре. 2021 година ще е годината на металния вол според китайския знак. Тя ще настъпи утре, на 12 февруари. Каква година ни обещава металния вол? За това ще говорим сега с Аксиния Колева, директор на Институт Конфуций в София. Добро утро! Хубава късметлийска година ли се очертава? Добро утро, не вичух. Късметлийска и хубава година ли се очертава на металния вол? Според мен се очертава хубава година, особено за хората, които извършват своята дейност спокойно, упорито и които вярват в това, че търпението в края на краищата ще ни изведе от тази криза и годината ще бъде по-добра. Година, в която и работата и усилията ще бъдат възнаградени, да, но с повече лични усилия ли ще се случи това? Трябва ли да влагаме повече от себе си? Да, китайците вярват, че когато човек влага много от себе си, той така или иначе ще бъде възнаграден. Така че в годината, в която навлизаме, годината на белия метален бик, който всъщност символизира сила, воля, трудолюбие и не на последно място упоритост и търпение, ние трябва да вярваме, че наистина годината ще бъде по-добра. Очертава се и година, ако вярваме, разбира се, на всичко това, което носи този знак в китайския зодиак, подходяща за икономическо възстановяване, за дългосрочни инвестиции. Особено важна в година на пандемия, нали така? Да, така е. Това е така. И китайците, които
Всъщност искам да кажа няколко думи за този празник. Той е най-големият традиционен празник и той се празнува по така наречения лунен календар, който винаги първия му ден на новата година съвпада с второто новолуние след зимното слънцестоене. По този календар, който се нарича и селскостопански, обикновено хората веднага след зимата започват селскостопанската дейност. Затова той е много важен бил е много важен за китайските селяни. В настоящето обаче той се празнува наистина много пишно и той е най-продължителният празник. Той започва горе-долу около седмица преди самото настъпване и продължава до 15-я ден на първия лунен месец. Тоест, през цялото това време китайците празнуват този празник и това, което е според мен много важно и което носи дълбока символика за този празник, е така нареченото понятие Хуан-юен, което значи събиране всички заедно. Тоест, празника символизира единството на китайското семейство, категория, която е дълбоко заложена в китайското съзнание, още от каноните на конфуцианството. Единството на семейството като единица. Така че всички, но госпожа Колева, всичко това, което казвате сега, ще бъде ли възможно по този пищен начин да бъде отбелязана новата година, да се съберат хората със семействата си? Аз смятам, че тази година ще има, разбира се, някакви ограничения. Затова искам да поздравя всички китайски приятели, всички познати свои китайци, които не са могли по един или друг начин да се приберат за семейството си. Да им пожелая и на всички нас да пожелая тази година, която идва, да ни донесе много здраве и много щастие. А по някакъв начин тук предвиждате ли да бъде отбелязана и китайската общност по принцип? Какви са събитията, които тази година могат да се случат? Има ли такива? Тази година всички събития, които Институт Конфуций София организира, се провеждат онлайн, защото наистина мерките, които спазваме, са много строги, както ние, така и нашите китайски преподаватели. Ние провеждаме различни културни събития, всичките онлайн, и тази година също провеждаме такова събитие, в което участват различни ученици, които изучават китайски език в многобройните училища с преподаване на китайски език. Добре. Всички те са записали свое някакво пожелание на китайски език и най-добрите ще бъдат излъчени в утрешния ден. Даде ни възможност и по друг начин да погледнем на празника и да празнуваме и онлайн. Защо не? Всички онези, които ще бъдат и по, как кажем, щастливи в тази година на металния вол, нека да го отбележат по някакъв начин. Благодаря ви много за това включване в деня започва. След малко са новините в 9, веднага след това знаете 100% будни с Мария и Стефан, които сега ще ни кажат какво да очакваме следващите 2 часа в ефира на БНТ. Имам нещо много специално, не само за теб, Криси, но и за всички наши китайски зрители днес. Чуйте го, то звучи така. Синнин хуай лъ. За всички, които не го чуха, го повтарям. Синнин хуай лъ. Кажи го ти, Стефан, кажи го ти. Синнин хуай лъ. На чист китайски език, честита нова година. Ето това ще кажа. По този повод, разбира се, ще направим едно продължение в нашето предаване на темата, с която пък вие завършихте. Ще направим едно изключително интересно интервю с две китайки, които работят в радио Витоша в Пекин и говорят невероятно добре български. Говорят за Вазов, говорят за Ботев, говорят за празника на розата, били са и в Стара Загора, така че вижте колко интересно ще бъде при нас. Будно започваме днес, а иначе ще продължим с въздействието на нанопластмасата върху човешкото здраве. Ще си говорим за токсичните връзки, какво представляват и как да ги познаем. Свилен ще ни подари песен и ще си говорим на границата между науката и научната фантастика за екзопланети, космическите изследвания и бъдещето на човечеството. И ще експериментираме с ракия. Това е. Благодаря ти, не случайно, Стара Загора. В училище Максим Горки се изучава китайски. Моето училище. Поздрави на всички, които учат китайски там. А сега новините в 9 с Вилия Наева. Хубав ден. До утре точно в 6.